Добро утро! Ден започва в 5.55. С мен Христина Христова. Първи сме с важното по света и у нас. Както обикновено, в следващите 3 часа събираме темите на деня с най-точните коментари на гостите ни в студиото. Ето акцентите ни днес. Актуализацията на бюджета в обществения и политически дневен ред. На фокус – социалните разплащания и помощи за най-уязвимите. Кой какво ще получи в социалната сфера и още – политики, предложения и проблеми. Ще обсъдим с социалния министър Гълъб Донев. Световната здравна организация настоява за присъствено обучение на всички ученици, независимо от продължаващата пандемия. Здравните казуси и овладяването на кризата, която за сега най-много засегна най-малките, ще говорим с представителя на българския офис на СЗО, доцент Михаил Околийски. И една тема с продължение. Открили нарушения изпълнителната агенция автомобилна администрация във фирмата, с чието автобус пътници имаха кошмарно пътуване от морето до София. Заспивал ли е шофьора или не? Спазни ли са графиците за почивки? Тук ще бъде изпълнителният директор Бойко Рановски. Какво още сме ви подготвили в предаването до 9, ще ви кажем след малко. Междувременно, може да отворите и нашата фейсбук страница и да се включите в анкетата ни. Днес ви питаме, трябва ли да се проведат избори 2 в 1? С анализатори ще направим обзор на предложенията до момента с политици, политическите предложения. Така че включете се и вие, важно е и вашето мнение. С какви новини започва днешния ден, ще ни каже Галя Крайчовска. Добро утро, Галя. Добро утро и от мен. Днес ще си отговорим на въпроса кога ще бъдат президентските избори. 7 или 14 ноември депутатите трябва да вземат това решение и съответно и ние да знаем кога ще избираме нов президент. Ще си отговорим и на въпроса, ще има ли различни мерки, по-строги мерки заради коронавируса. Днес очаква от Здравното министерство да има някаква яснота по новите мерки, ще бъдат ли засилените. Днес се отчита спад, лек спад на новозаразените. Малко се увеличава и броя на вакцинираните, но все още не е достатъчно. От Световната здравна организация препоръчват трета доза да не се прави в страните, в които вече са вакцинирали по-голямата част от населението 2 пъти, за да може пък съответно в страните, в които е много нисък темп и нямат ваксини, да бъдат дадени тези ваксини. Следете днес новините, защото има много отговори на въпроси. Днес ще имат развръзка точно в нашата новинарски емисии. Точно така. Ще видим и тези неща, както разбира се може да посетите и нашата фейсбук страница и новинарския ни сайт с съдържанието, което ще коментираме и в предаването. А какво ще коментираме в спорта и в Бързаков. Вече в студиото. Добро утро! Добро утро! В спортните новини, разбира се, ще обърнем внимание на юношеските ни национали по волейбол, които се класираха на финал на световното първенство в Иран. Несъмнено огромен успех за България, но направи впечатление на хората как те празнуваха веднага след двубоя с Русия. На това ще обърнем внимание, освен на самия матч. Само да отворя скоба, че и с Владо Николов също ще говорим в нашето предаване днес, защото се оказва, че за него това е един личен успех заради представянето и на неговия син. Ще разкажа интересни подробности изобщо това как преминава до момента първенството с интересни детайли и за организацията. Та, от теб чисто спортните неща очакваме, малко по-късно и така на препратка, между другото и сина на Владо Николов се казва Александър, както и твоя. Да, точно така. Ще продължим спортната тема. Разбира се, ще обърнем внимание на световните квалификации във вчерашния ден. Кристиано Роналдо вече е най-великият голмайстор в историята на националните гарнитури. Знаете, че той изпревари Али Дайе след вчерашните си 2 гола в мрежата на Северна Ирландия. Дошли в последните десетина минути на двубоя в 86-та, а след това и в след приключването на родовните 90 минути. Така че Кристиано Роналдо вече е номер 1 и по този показател. Добре, за почитателите на Кристиано Роналдо и неговите фенове това е много важно, особено пък и за онези, които и обичат и следят Манчестър Юнайтед. А какво ще бъде времето? Знае Павлета Терезийска. Добро утро! Добро утро! И днес времето ще остане хладно за началото на септември. Отново има издадено предупреждение за така вятър в страната. Виждате вече на доста места. Поривите днес в областите, където има издадено предупреждение от първа степен жълт код, ще са над 50 до 62 км в час. Така че отново хладно и ветровито време, но се очаква към края на деня вятърът да поотслабне. Още подробности за времето веднага след новините.
Така започва деня. Успешен четвъртък. Благодарим ви, че се събуждаме заедно. Вижте сега новините. Започваме. Социалните измерения в актуализацията на бюджета. Министър Гълъб Донев. Онлайн или присъствено в клас. Какво препоръчва Световната здравна организация? Гост – представителят на организацията в България Михаил Околийски. Наближава ли краят на 46-тото Народно събрание? Гост – депутатът от Демократична България Антоанета Цонева. Как ще се пренареди политическия пъзел? Анализ на политолозите Боряна Димитрова и Слави Василев. Американският актьор Рон Мос в специално интервю за БНТ. Сега отново към Хриси с всичко по-важно от вчерашния ден, както и акцентите от предаването днес. Павлете, температурата и градусът на настроението и на емоциите в Народното събрание изобщо не спадат. И така ще бъде и есента, очевидно. Защото се очертава една доста гореща политическа есен. Днес трябва да стане ясно, разбрахте и от новините, кога ще бъдат президентските избори. Това е и повод да ви попитаме на нашата фейсбук страница. Кога според вас и въобще как мислите, трябва ли да се проведат избори 2 в 1 за президент и парламент? Знаете как да отговаряте с да и с не. 23-3 за момента са гласовете в полза на това, че трябва да са 2 в 1. Знаете, че това е по-евтиният вариант, но дали е по-добрия? Какво мислите вие? Иван Петков, 3 в 1, 4 в 2 до тук, плюс 300 милиона и 78 стотинки, за да си играем на демокрация, както винаги от свобода към свободия. От икономическа и епидемична гледна точка, та трябва да са в 1. Станислав Драго Иванов смята така. Гергана Цалова, важното е да се харчат в скоби, крадат пари, нашите пари, а е ясно, че и след бъдещите избори нищо няма да се промени. Каквото решат депутатите, пише Лазар Лозев, нашите мнения никой не ги чете и не се чуват. 2 в 1 е най-добре и се пестят нашите пари. Добро утро на екипа. На вас също, господин Лозев, прекрасен ден и успешен на нашите зрители, които и в момента ни гледате и си пиете вероятно първото кафе с нас. Благодаря ви. Сега започваме и обзора на темите по света и у нас. Напълно нормално, именно с това, за което говорихме и до момента, политически ще бъде акцентът и в предаването днес. Народното събрание отхвърли предложението на БСП за съкращаване на сроковете за предложение между първо и второ четене за актуализацията на държавния бюджет, както и за извънредни заседания на 4 септември, Правната комисия, и на 7 септември на Народното събрание. 5-минутна среща и предизвестен отказ за подкрепа от Има такъв народ. Така премина последният опит за съставяне на правителство с третия мандат на БСП. Единствената партия, която е казала какво ще направя и го прави, Има такъв народ. Всички останали минаха през ще подкрепим, няма да подкрепим, не искаме постове, искаме политики, не ще имаме политики, искаме постове. Цялата тая фурнаджийска лопата, която представляват другите партии, ние не участваме в това. Така че, колеги, няма какво ново да ви кажем, освен че ние няма да подкрепим съставяне към не с ваш мандат. Същественото беше да постигнем онова съгласие, което може да промени закриването на спецсъда и прокуратурата, състав на ВСС, дълбока реформа по отношение философията на КОМПИ. Това ни беше желанието и това щеше да е добре да направим. Уви, сега това ще се отложи с няколко месеца. Надяваме се поне в следващия парламент да има повече разум и да се направи такова мнозинство, което наистина почне промяна в модела. От БСП за пореден път призоваха да се побърза с актуализацията на държавния бюджет, за да може да се преизчислят пенсиите и да се осигурят средства за лекарите, за опазване на границата и за бизнеса. С Изправи се БГ, ние идваме. Водихме разговора за актуализацията на бюджета и за съкращаване на сроковете и намерихме разбиране. По реакцията ви виждам, поне на първо четене, някакво несъгласие. За последен път ви призоваваме, проявете разум. Проявете отговорност. Понеже срещата се предаваше на живо, аз такова разбиране не чух. Сега разбирате ли защо ние не отиваме на такива срещи, които всъщност са празен пиар, използват този трети мандат, като да са се хванали за мачата на Аврора наистина и да се опитват с него да се правят на управляващи страната. Имах чувство, че се намирам на конгрес на БКП или на конгрес на БСП. Госпожа Нинова с директива едва ли не ни задължи комисията кога да работи и кога да не работи. Споровете стигнаха и до съмнения за вмешателство извън парламента заради датата на изборите.
добре е телефонните обаждания от друга сграда да не се превръщат в законодателни инициативи на Народното събрание. Дали наистина няма телефонни обаждания бюджета да бъде прият след 15 септември? Айде да видим дали има такива телефонни обаждания. Защото за другите аз ви гарантирам, че няма. От ГЕРБ смятат, че с актуализацията се тупа топката. Затова също настояха да се приеме и да се върви към избори. Актуализацията на бюджета беше внесена от господин Радев с цел да се бави времето. Защото той не иска, и той го каза публично, не иска да има избори 2 в 1. Ние ще му насрочим някаква дата сега, но после той може да бави пък колкото си иска сегашния парламент и накрая да се окаже, че парламентарните избори ще бъдат някъде декември. От Изправи се БГ, ние идваме, смятат, че прибързаното приемане на актуализацията на бюджета няма да позволи да се гледат други внесени законопроекти. БСП няма да бъде вашия смокинов лист. Да си правите каквото искате тук. Парламентарната група на Изправи се БГ, ние идваме, няма да бъде смокинов лист на желанието на БСП да пререже възможността от разглеждане на законите, свързани със съдебната власт. Тук стана листопад. И листа падат, и става и сериал. И ту се събирате, ту се разделяте, па се скарвате. От Има такъв народ видяха лицето на задкулисието зад идеята на БСП да се актуализира бързо бюджета и ги обвиниха, че играят в полза на статуквото, като съкращават живота на парламента със седмица. Днес е денят за лицемерие на БСП. И вие отново се гушнахте с ГЕРБ. Така че, уважаеми български сънародници, ако това предложение на БСП мине, те трябва да изпратят букет цветя и шоколадови момони на Иван Гешев. Госпожа Нинова не е ходила нито на кино с господин Борисов, нито му е била министър, нито му е била омбудсман. Може и към нея да имаме всякакво отношение, но тя на килимчето не е била. Невероятно прекрасна гледка и как ГЕРБ защитават БСП. Днес наистина е хубав ден за българската демокрация, както се говореше в зората на след 89-та година, за да лъснат връзките между двете партии на статуквото. Търпяла съм много повече от това, което днес причинявате. Уверявам ви, че Борисов е по-сериозен опонент. И ние с него 5 години бая се бихме. В крайна сметка парламентът отхвърли предложението на БСП за по-бързо разглеждане на актуализацията на бюджета. И още за това, за което изпориха и депутатите вчера. На 14 ноември да е първият тур на президентските избори. Това предлага председателя на парламента Ива Митева. Тя обясни, че повечето парламентарни групи са обединени около тази дата. Предложението ще бъде обсъдено днес и в пленарната зала. Председателският съвет сутринта обсъди датата на президентските избори, но не беше постигнато съгласие. По-късно Ива Митева обяви в кулоарите, че повечето парламентарни групи предпочитат 14 ноември. Затова тя е подготвила предложението и ще настоява утре този въпрос да бъде решен. Решението ще бъде внесено днес за насрочване на президентските избори на 14 ноември. Дали ще бъде подкрепено е друг въпрос. Дали изборите ще са 2 в 1, Митева посочи, че това е в компетентността на президента, който трябва да насрочи извънредните парламентарни избори. Нека да не му се месиме в неговата компетентност. Той трябва да прецени кога да разпусне Народното събрание. От ГЕРБ СДС обаче настояват за датата 7 ноември. Балотаж на 14, а не на 21, когато е последната конституционна възможност за провеждане на вота. Ние няма да се подпишем под общо решение за дата на президентските избори. Държим изборите президентски и парламентарни извънредни да бъдат на една и съща дата. Считаме, че много би паднала избирателната активност. И от БСП предпочитат 7 със същите аргументи, а за изборите 2 в 1 казват. Може би за избирателите е по-добре да е 2 в 1, тъй като 3 седмици да ходиш подред на избори, мисля, че няма да е удобно. Има такъв народ, Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме, предпочитат 14 ноември, за да имат седмица повече работа за приемане на бюджета и промени в закона за съдебната власт. А за вариант избори 2 в 1 имат различни аргументи. Първо, ще спести ни огромни пари държавни и второ, предполага една по-висока избирателна активност, а т.е. по-голяма тежест на вота на гражданите.
В един случай ще се спестяват пари, в другия случай стават две кампании, които влизат в най-сложни взаимодействия. Всеко си има предимно минуси и много малко плюсове. Две в едно има чисто технологични проблеми и ЦИК и СИЕЛ изказаха съмнение, че успеят да се справят. От ДПС също нямат предпочитания, заедно ли да са двата вида избори. Ние от ДПС нямаме предпочитания за избори 2-1, 3-1 или 1-1. ДПС ще подкрепят общото решение за провеждане на президентските избори. Всички варианти ще обсъдим и малко по-късно в предаването, както вече ви казах, с политици и анализатори. Иначе и вчера бъдещата политическа кариера на Кирил Петков беше въпрос с особен интерес. Ето какво каза служебния министър на икономиката по темата с вчерашна дата. Когато президентът реши да направи този разговор с нас, ние ще го проведеме по най-така разумния начин, да помислим кой е най-добрия вариант това да се направи. Аз съм готов да бъда и служебен министър, ако това е най-доброто, което може да се направи. При всички случаи, в една или друга роля ще продължим да сме част от промяната. И към другото, което също следим, е нарастващата вълна в страната от COVID-пандемията. Търговище в критичната COVID-зона заради сватби за по 300 души и семейни тържества. Само за последните дни заразените с вируса са 503 на 100 000 души, показва данните на Националния център по заразни и паразитни болести. 12 починали за 2 дни, средно по 55 души регистрирани с COVID на ден. Това е само част от статистиката в област Търговище. Според РЗИ, основната причина за скока на заразените от началото на август са многобройните сватби, кръщенета и семейни празници, които бяха посетени предимно от 300 души нагоре. Имаме информация, че в някои села до Търговище, дори съвсем близо, за 30 дни са проведени 32 сватби. Тоест, де-факто, центъра на селото, масите, като са сложени един месец, не са дигани изобщо. Голямия брой посетители, които са на тези сватби и хора, които се завърнаха предимно от чужбина, защото там са забранени тези организирани мероприятия, част от тях са били явно болни. Местните власти твърдят, че са свързани ръце и не могат да наложат ограничения, докато не бъде взето решение на национално ниво. Ограничения на местно ниво ние коментирахме с областния управител, няма как да наложим, понеже когато наложим ние ограничения за заведенията, това нещо не води до тази мерка 60 към 40, която се приема в национален мащаб. За сега болницата в Търговище има резерв от легла за лечение, както и готовност да се открият още за болни от COVID. В момента там се лекуват 44 души, като двама от тях са в интензивното отделение. От разговорите, които съм водил с колегите, които работят в инфекциозно отделение, 100% са неваксинирани. Според здравните власти в Търговище, едва в последните дни има засилен интерес към имунизация с еднодозовата ваксина на Янсен. Ваксинират се предимно хора, които търсят бърз начин да получат сертификат, за да пътуват в чужбина. Софийския градски съд пусна под домашен арест подсъдимия за тежката катастрофа, при която загина Милен Цветков. Решението не е окончателно. Дали Кристиян Николов ще излезе от ареста, зависи от следващата съдебна инстанция. От прокуратурата отговориха лаконично на въпроса дали ще протестират днешното решение на съда. Да. До окончателното произнасяне на по-горната инстанция, 23-годишният Кристиян Николов ще остане под стража. Ако бъде пуснат, Николов ще бъде следен с електронна гривна. Адвокатите му изтъкнаха пред съда, че той е работил в Софийския затвор, разнасял храна. Показал усърдие и отговорно отношение. Затова бил награден с писмена похвала. В съдебната зала подсъдимият заяви, че напълно съзнава причинената трагедия и поднесе съболезнования на близките на Милен Цветков. Съдът прецени, че Кристиян е стоял достатъчно в ареста. Ние говорим за това, че е прекалено продължително задържането вече доста време. На днешното заседание трябваше да бъде представена ключова експертиза за психиатричното и психологичното състояние на Кристиян Николов. Очаква се тя да даде отговор дали във фаталния ден подсъдимият е действал с умисъл. Вещите лица обаче не се явиха заради годишен отпуск. Продължава и сагата по уста Димитър Бербатов в БФС. Вчера Бербатов беше разпитан. Вижте какво каза пред Иво Никодимов. За вашия сигнал вероятно ви викат. Да. По какъв начин са принуждавани клубове да се откажат от искането за извънреден конгрес сега? Ами,
Нали, не чухте ли, когато един от представителите на отборите говори публично, излезна, каза за какво става въпрос? И ние сме тук, за да просто да добавим по тази тема. Помолиха не да дойдем, напълно нормално. Ще кажем каквото са ни казали клубовете. И оттам нататък вече, нали, си зависи от хората, които ще работят по това нещо. Но в крайна сметка клубовете искаха помощ. И ние можехме да откажем или пък да се опитаме да помогнем, което и направихме. Защо се случва всичко това в българския футбол и всъщност кой губи от цялата тая работа? Не губи ли най-вече футбола от това? Всички губим. Кой иска да се занимава с такива неща? С цялото ми уважение, разбира се, да идваме и да говорим по сигнали. Абсолютно разочароващо за всички, които сме въвлечени в това цялото нещо. Това е последното нещо, което исках да се случва, но в един момент, когато даден отбор, дори един да е само той, помоли за някаква помощ, какво се очаква? Трябва да се опиташ да му помогнеш, а не да кажеш, съжалявам, нищо не мога да направи. Затова се опитваме да помогнем. В крайна сметка, дали ще бъде конгреса сега или на пролет, какво трябва да се случи след този конгрес, за да можем да се върнем към по-добрите години и към това децата, които искат като вас да станат успешни футболисти, да знаят, че тази тяхна мечта може да се сбъдне. Ох, какво трябва да се направи? Това е... Ето, ще седнем на пейката, си говорим, ако искаш. Голяма работа, обем работа, който не зависи от един човек. Това не зависи от мене, това зависи от хората, които ще бъдат въвлечени в този процес, който и да бъде той. Също мога и да не съм аз. Може да е някой друг. Той и екипа му трябва да са напълно сериозни и отдадени в този процес на работа за 10 години напред, да измислят стратегията и плана как да се свърши цялата работа. Но да стигнем до там, деца вика, да стигнем до там, за да тръгнат да се оправят нещата. А дали ще се оправят, вече ще разберем. Тръгнали сме по един път, ще го извървиме и ще разберем накрая какво ще стане. Но в края на този път българският футбол много се върне на място, което помним. Сега говорим за криза, така че не се надяваме, че нещата скоро ще се оправят. Ще говорим днес изключително много отново за спорт, но по-скоро към спортните успехи. Както вече ви казах, преди 7 ще включим Владо Николов за успеха на младите ни волейболисти в Иран. Пътя към този успех от през неговия поглед малко по-късно в предаването. И още една тема, която сега сме ви подготвили. Международната банка за икономическо сътрудничество пусна на българската фондова борса емисия облигация на стойност 68 милиона лева. Началото на борсовата сесия беше дадено вчера, а финансовата институция се фокусира върху икономически растеж и устойчивото развитие на 8-те страни членки на банката, сред които и България. София Цветкова разговаря с управителя на Международната банка за икономическо сътрудничество. Международната банка за икономическо сътрудничество пласира за първи път емисия облигации на българската фондова борса, а проектът е подготвен в близко сътрудничество с българските власти и регулаторните органи. Ние като банка за развитие трябва да запълваме празнотите, оставени от частния сектор. Необходимо е да подчертаем ключовата роля на иновациите в България. Това е потенциалната сила за реализиране на бъдещи цели на българската икономика и ние сме фокусирани в подкрепата на международния сектор. Пандемията от COVID-19 повлия на дейността на всички международни общности, казва управителят на банката. Като международна финансова институция ние подпомагаме икономиките на страните членки, разработихме наша собствена програма срещу борбата с COVID-19, преодолявайки обстоятелствата, причинени от кризата. Сферите на медицина, застраховки, инфраструктура и енергетика се превърнаха в приоритети на банката. Особено в последната година и половина показахме на страните членки, че играем ключова роля в това как да се справят с кризата. След възобновяването на дейността и през 2018 година, банката е най-динамично развиващата се финансова институция, а в България тя подкрепя редица проекти. Какво ще бъде времето днес? Ще ни каже сега Павлета Терзийска. Отново предупреждение и жълт код, но този път ще си говорим за вятъра, не за високи температури, нали така? Да, добро утро. Както и вчера, предупреждението в страната от първа степен жълт код е за силен вятър. Вчера поривите на вятъра в Оряхово бяха около 86 км в час, в Русе 72, Кнежа 64. Сега ще видим, че днес вече в така, голяма част от страната има издадено предупреждение от първа степен за пориви на северозападният вятър между 50 и 68 км в час, но пък в вечерните часове се очаква вятърът да поотслабне.
Навиждаме и зоните, в които особено внимание районите трябва да има. Така че не пренебрегвайте това предупреждение, защото и немалко нелепи инциденти стават именно с ветровитото време, включително и с предмети, които не са обезопасени. Точно така. Да погледнем сега и температурите, защото коментираме, че септември започва с хладно време. Това са максималните очаквани днес. А най-хладно е тази сутрин отново в Кюстендил 10 градуса, в София е 13, а пък най-висока е температурата 18 градуса в Оряхово и Бургас. Така че да, времето и в следобедните часове ще бъде обаче сравнително хладно. Пак подчертавам, за началото на септември с максимални температури между 21 и 26 градуса. Облачността ще е променлива, следобед над източните и планинските райони по-често значителна, но съществени валежи няма да има. Пък ако сте решили да се разходите в планината в днешния ден, там трябва да знаете, че също ви очаква ветровито време. Ще духа силен северозападен вятър, облачността ще е променлива, следобед по-често значителна, но и там съществени количества на валежи не се очакват. Температурите в курортите, ето можем да ги видим, 14-15 градуса в Боровец и Пампорово, на Алеко 9 и до 20 градуса в Банско и Добринище. Сега, интересни обаче са минималните температури, т.е. сутрешните температури. По върховете тази сутрин минус 2 градуса е на Мусала, имаме отрицателна температура, на Ботев и Черни връх е само градус над нулата. Да се надявам, че това е само временно толкова сериозно захлаждане и че ще имаме още топли слънчеви дни. Колкото и да е временно, все пак есента малко по малко настъпва и трябва да свикваме вече с тази. Напомня за себе си. Да, мисъл, както обичаме да казваме точно така. Сега, искам да ви покажа нещо много красиво. Една горска снимка, която ни изпрати Станислав Ангелов, но може би ще я видим нея малко по-късно, защото сега отиваме морето. Няма на някой от нас колеги още ма сходи на море, което няма лошо, разбира се. Нека да погледнем. Сега едни зрителски снимки. Утро в Созопол, плаж Кавацино. Ето горската снимка, която анонсирах само преди маничко. Така, това е на Станислав Ангелов от планината, нали така? Ами, горска снимка, да. Така е кръстил. Добре. Той и наистина е много красива. Да. Така, изкуство. Абсолютно, да, изкуство рано сутринта. Хайде сега да отидем вече към морето. Утро в Созопол, плаж Кавацино, да. Нашият зрител. Наш зрител ни изпрати тези снимки. Над Черноморието облачността днес ще е променлива, следобед по-често значителна, но без съществени валежи, ще духа до умерен вятър от север-северозапад, който до вечерта ще отслабне. Максимални температури на въздуха 24-26 градуса, температурата на морската вода е около 25-26, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Сега, вчера, да се върнем отново към вчерашния ден, коментирахме вече ситуацията с вятъра, но интензивен дъжд падна в Родопите по пътя Родозем Смолян и понижи температурата до 12 градуса и 5 десети. Информацията е на Антон Байрактаров и е публикувана на Facebook страницата на Националния институт по метеорология и хидрология. Прогнозата за времето. Виждаме кадри от въпросната отсечка, за която стана въпрос. Сега, в публикацията се посочва още, че по информация на Румънската метеорологична служба, в Южните Карпати, в Румъния, в планинската станция на връх Омо, която се надмира на надморска височина 2511 метра, в 15 часа вчера дъждът е преминал в сняг при температура 2 градуса. Причина за понижението на температурите и вчера коментирахме както у нас, така и в останалата част от Балканите, е преминаващ през полуострова студен атмосферен фронт. И да погледнем вече и към времето в останалата част от континента. Проливни дъждове виждаме в момента на Пиренеите. Кадрите са от испанската автономна област Навара. А следващите кадри, които съм подготвила, са от Каталуния. Те са дори още по-внушителни. Те са от една от най-засегнатите общини Алканар, където са се изсипали повече от 150 литра на квадратен метър дъжд. По южното каталунско крайбрежие имаше и мощни гръмотевични бури. Така че, Хриси, виждаш наистина за какви... Автомобили се носят по течението на водата наистина, като
кибритени клечки буквално, да. Изключително количество, което... Пак казвам, за много кратко време е паднал толкова интензивен валеж. И днес в северна и източна Испания облачността ще е по-често значителна, купеста и купесто дъждовна и на много места там ще превали и прегърми. В югозападната половина от Пиренейския полуостров, както и в по-голямата част от Апенините, ще бъде обаче предимно слънчево. И сега към още едно опустошително явление. Силна градушка в град Коронел Суарес, провинция Буенос Айрес в Аржентина. Ето, това са и кадрите. Видяхме преди малко самия валеж с градушка. Сега виждаме и размерите на ледените късове. За съжаление, и у нас станахме свидетели на опустошителни градушки това лято и много земеделска продукция пострада от това природно явление. Последният такъв случай е отново от Пловдивско. Там казва се обаче, знаете, го разгледахме много подробно, с това, че изобщо не успяха да изстрелят и противоградни ракети, т.е. не беше дадено такова позволение. Там сюжета продължава и ние продължаваме също да го следим. Толкова за сега за времето. Благодаря ти, Павлета. Кратко прекъсване, след което влиза Иво Бързаков със спортните новини. Ако живеете в планинско село и лекарят идва веднъж в месец, с добра интернет връзка и без да пътувате хиляди километри, може да ви прегледа лекар от друг континент. Точно така, възможно е. С телемедицината. Така известен професор от другия край на света може да стане наш лекар. С развитието на технологиите, пациентите общуват с лекарите без да чакат часове или дори месеци. Хирурзи могат да оперират, докато специалист от друга държава ги наставлява с видеовръзка. А с мобилни приложения можете да следите здравето по телефона си. Телемедицината е особено важна в здравната политика на Европейския съюз. Това сближаване на начина ни на живот е идеята на кохезионните фондове. С тези технологии всеки има сигурност, че може да бъде лекуван по най-добрия начин от най-добрите специалисти. Социалните измерения в актуализацията на бюджета. Министър Гълъб Донев. Онлайн или присъствено в клас? Какво препоръчва Световната здравна организация? Гост – представителят на организацията в България Михаил Околийски. Наближава ли краят на 46-тото Народно събрание? Гост – депутатът от Демократична България Антоанета Цонева. Как ще се пренареди политическия пъзел? Анализ на политолозите Боряна Димитрова и Слави Василев. Американският актьор Рон Мос в специално интервю за БНТ. И така, след като Иво Бързаков преди малко ви каза важното в спорта и обобщи и какво очакваме от младите ни волейболисти днес, които, знаете, в Техеран са на финал срещу Полша. Стискаме им палци, разбира се. Но след малко, извинете, с Владо Николов ще говорим за този голям успех. Бившият капитан на националния отбор ще стиска палци на отбора не само като бивш волейболист и сега вече и волейболен деятел, но и за това, че неговия син Александър също се справя великолепно на това първенство. Та и за личните емоции и професионалните такива ще говорим с Владимир Николов след малко. Преди това обаче с Галя Кречовска ще направим обобщение и на това, което ни пишете на нашата фейсбук страница, свързано с анкетата ни и малко и сюжети, които коментирахте и в злободневието. Днес ви питаме, трябва ли да се проведат избори две в едно за президент и парламент? Да видим как върви гласуването. При 59 има включили се до момента, 49 отговарят с да, 12 с не. Малко ни очудва този резултат в интерес на истината, имайки предвид, че ще бъде и по-евтиния вариант това. Да, основното това трябва да видим колко милиона ще бъдат спестени, защото вече трети избори за година доста ще дойде на бюджета. Точно така. Виждаме, че горе-долу в тази посока са и коментарите. Петър Шерденов Токов твърдо за избори 2 в 1, щом техниката го позволява, защо да се правим на интересни. А Стоян Димов каза да не се охарша, че на нашите гърбове идват тези маймунски номера, че не стават тия 240 ощипани булки, че голям панир толкова време на кадърници. Да, доста така обвинения, но...
Ето, да. Дори и стената се възмути. Така, имаше едно мнение на Биляна Дарова за това, че ни се ходи изобщо. Да, ето, хич не ми се разкарва два пъти до избирателната секция. 21 век сме. Какъв е проблема да се гласува в един ден за две неща? Веселин Тодоров има интересно предложение. Трябва да се приеме закон, според който ако след втори предсрочни избори партиите не успеят да съставят правителство, то третите да бъдат провеждани и финансирани от самите партии. С техните субсидии. Имаше такива предложения, между другото, още от сега това да се случи, за да излезат безплатно на данъкоплатеца, въпреки че тези субсидиите също са от държавния бюджет, ако трябва да направим това обобщение. Та така, продължавайте да коментирате. Малко по-късно в предаването ще отворим тази тема с представители на Демократична България и БСП и с анализатори тук в студиото за това, което ни очаква в следващите дни и седмици, кога БСП ще върне мандата, празен мандат ли ще върне. Така че са интересни въпроси, които ще задаваме. Сега обаче вече и обещания, интересен, надявам се, и много емоционален разказ на Владимир Николов. Включваме го от Иран, именно за тази победа, за която говорихме вчера. Много изстрада, на която прати нашите млади волейболисти на финала днес срещу Полша. Добро утро, господин Николов. Добро утро. С какво очакване се събуждате тази сутрин и изобщо по-скоро се притеснявате за днешния ден или успехът си е факт, независимо какво да се случи след обед? Казано честно, нямам никакво притеснение. Нямам никакво притеснение, защото каквото и да се случи, тези момчета вече са победители. Те няма какво да губят. Крайна сметка, това, че успяхме да стигнем до тук, вече е страхотен успех. В такъв случай не означава, че те няма да направят най-доброто от себе си за титлата. Разбира се, апетита идва сядането. Но каквото и да стане, те са нашите герои. Изненада е въпрос на късмет ли, че се стигна тук или наистина до момента показваме игра, която просто конкуренцията нямаше как да ни противодейства. В никакъв случай не е въпрос на късмет. Имаме много талантливо поколение, с което се работи правилно вече от 4 години. Момчетата напредват, развиват се, така че категорично не е случайно. Сега, от друга страна, спечелихме два мача в тайбрек с по две точки разлика. Естествено, че там и късмет има значение. Както можехме да биеме Италия с 18 на 16 и както вчера победихме Русия с 15 на 13, така можехме и да загубим. Въпрос на една сбъркана топка, на едно взето решение неправилно. За щастие, благодарим на Господ, беше с нас, помогна ни и ние сме на финал. Италия, Русия, тези мачове споменахте, това ли бяха и най-трудните ни? До момента категорично да, разбира се. Едното беше четвъртина, другото полуфинал, така че категорично това са най-тежките мачове до момента. Надявам се днес, ако може, да нямаме такъв инфарктен мач, защото не е лесно за фенове и ръководители да стоят близо до игрището. Ние като фенове гледаме емоционално на всичко това, разбира се, и стискаме палци. Надяваме се накрая да излезем победители и срещу Полша, но вие вече и професионално, мерейки силите на един и другия отбор, можете ли да ни кажете какви са ни шансовете? Или това е въпрос вече и на моментно състояние до вечера и на двата отбора? Ако трябваше да играем преди една седмица, щях да кажа, че ние сме по-силни отбор, с отбора на Полша. Въпросът е, че турнира беше изключително тежък. Момчетата изиграха 7 мача за 9 дни и последните 3 мача подред, което е изключително тежко от физическа гледна точка. Утежняващо така обстоятелствата, нали, съвпадение беше, че последните ни 2 мача бяха с 3 на 2 и общото им времетраене беше около 6 часа, 5 часа и половина, може би 6 часа. За разлика от нас, поляците спечелиха лесно четвъртфинала с 3 на 0, вчера спечелиха с 3 на 1. Тоест играли са доста по-малко време, доста по-свежи са физически. Но пък аз се надявам на една пределна мобилизация, защото все пак един финал дава, самия финал дава енергия и се надявам това да не се забележи. А как бащата Владимир Николов гледа мачовете? Ами трудно. Трудно. Като цяло винаги, докато
гледам мачката, съм се опитвал да ги анализирам едновременно с течението на мача, като родител ми е трудно. Синът ви Александър вече получава заслужени суперлативи за представянето си. Ще го оцените ли или това се получава само в един личен разговор с него? Оценявам го, не само него. Да, той се справя добре подготвен. Не, но целият отбор, усилията на целият отбор, на щаба, на федерацията, всичко ни докара до тук. Не може да кажем, че едно момче, което играе добре, е успяло да направи разликата. Може би разликата в един определен матч, да, но за това отбора да е тук, факторите са много. Както казах, усилията на състезателите, на тренерския щаб, на федерацията като условия, които е подсигурила за подготовка. Това са важните неща. Заслугата на Мартин Стоев като треньор, и тя не е никак малка, успя да направи от тези момчета един отбор. Сега, всички се вълнуваме в момента, защото сме на финал на световно първенство, но преди две години същия отбор игра финал на европейско. Миналата година се класира в четворката на европейско и за малко не успява да коста медалите. Така че със сигурност заслугата на Мартин е доста голяма. Не само, че ги предава опита си на тези деца, но че успява да ги споделя, както казахте. Какво се случва обаче като организация в Иран в момента? Вие написахте един емоционален пост в Фейсбук за победите до момента, но и обяснихте интересни сюжети от ежедневието на нашите състезатели там. Можете ли да ни разкажете? Ами, да, в смисъл, Иран е... Името на Иран е Ислямска република Иран. Доста са така, как да кажа, има някои неща, с които ние не сме свикнали. Например, не е прието мъже да се разхождат с тези панталони по улиците. Рядко мъже има и с къси ръкави. За жените абсолютно задължително да са с дълги ръкави, покрити лице, маски. А сега, нали, заради ковида, което е така не особено комфортно при температури над 30 градуса, каквито са в Иран на всеки ден. Заради COVID мерките, момчетата практически не са напускат тела, само единствено да отиват в залата. Дори едно сиясто кафе не могат да изпият. Странно, различно, просто различен свят. Странно, но самия факт, че водим този разговор тази сутрин, надяваме се, разбира се, той да не е последен и следващия път вече да говорим и за спечелената титла. Силно се стискаме палци и пожелаваме успех на нашия отбор на финала. Господин Николов, много често сме говорили с вас за това смяна на поколенията. Кога ще имаме отново големите волейболни успехи, които ни радваха през годините? Сега можем ли да кажем, че сме спокойни за това поколение, което идва? Вие ще имате своя наследник и то добър, очевидно, като баща, но като отбор какво мислите? Ами, аз смятам, че до 2024 година ще продължаваме да имаме затруднения, докато се извършва тази смяна на поколенията и след това вече се надяваме на светло бъдеще. Кога Александър ще заиграе при мъжете? Надяваме се скоро, но... Когато бъде повикан. Добре. Правилен отговор и на един баща, но и на човек, който се занимава с волейбол. Благодаря ви много за това включване в Деня започва. Пожелавам успех на целия отбор. Стискаме палци. До вечера всички пред екрана. Надяваме се наистина да коментираме следващия път. Големият утре още всъщност. Да започнем и предаването с това, че нашите момчета са успели. Но въпреки, че разговора Галя с Владо започна с това, че каквото и да се случи на този матч срещу Полша до вечера. Абсолютно голям заслужен успех. И че има едно силно поколение волейболисти, което звучи доста оптимистично. Стискаме им палци наистина да се гордаем още повече с тях. Силно се надяваме. Имаме нужда от това. Впрочем, сега дори не знам, уважаеми зрители, дали се връщаме към злободневните теми от социалните мрежи, с които ви бяхме подготвили. Те са важни и интересни, само че в крайна сметка с всичко това, което говорихме до момента, може би ще ви дам сега една по-добра идея. А тя е, тъй като скоро отново ще си говорим за новия телевизионен сезон на БНТ. Ще започне едно предаване Любимците на България, тъй като и вчера говорихме за сребърните медалисти от параолимпийските игри. Сега си говорим за успехите във волейбола. Може пък да ги номинирате. Те заслужават, защото наистина винаги спорта като че ли е нещо, което ни обединява.
изпълнявало до момента и заслужава и своето внимание. Сега толкова предлагам от социалните мрежи всичко това, което се случва. Утро отново ви казваме, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Докато пиете кафето си, може и да отворите нашата Facebook страница, да задавате вашите въпроси към гостите ни в студиото. След малко ще си говорим за препоръките на СЗО, що се отнася до пандемията. Една от основните, които много често в последните дни повдигаме и ние в предаването, е за това как трябва да започне новата учебна година. Но за това след малко. Сега поглед към анкетата ни днес. Питаме ви, трябва ли да се проведат избори 2 в 1 за президент и парламент? 82 са се включили до момента в нашето допитване, 69 отговарят с да, 14 от вас отговарят с не. Да видим и част от коментарите ви. Диана Трендафилова. Дано България се пробуди и гласува. Трябва всеки един българин да отиде до урните и да даде правилно своя глас. Изхарчиха се грешно милиони левове, защото партиите не мислят за хората за себе си. Пари, които можеше да се вложат в пенсионната и здравната реформа. Прочетохме ви вече мнението на Веселин Тодоров, че трябва да се приеме закон, според който може би партиите трябва да се поемат, ако особено пък има и още избори, финансирането им. Емил Евтимов, трябва първо да се направи кастинг в кавички за нови политици. Тези вече 30 години доказват, че не стават, а на новия шоу политически проект му стигнаха и 3 месеца да докаже същото. Тони Диков. Няма никакво значение дали изборите ще са 2 в 1 или по-отделно. Народно събрание, избрано с 19-20% от гласовете на обществото, е доказателство за тоталната национална катастрофа, в която се докара държавата последните 31 години. Станнев Драго Иванов. От икономическа и епидемична гледна точка трябва да са в едно, означава най-вероятно в един ден. И така, другите коментари, анализи, които правите също по тази тема и гостуването малко по-късно в предаването. С Антуанета Цонева ще коментираме позицията на Демократична България. Малко по-късно пък в предаването с Явор Божанков, онова, което се случва в БСП, кога те ще върнат мандата и това ли можеше и очакваната разръзка на нещата ли се случи. Сега обаче, извън политиката, а може би не съвсем, казах ви вече, ще говорим за COVID-19, пандемията, която продължава и с която продължава да изникват и различни здравни, а и не само казуси. Махил Околийски, представител на СЗО България, тук. Здравейте, добро утро. Утро. С вас, доцент Околийски, ми се иска да отворим по-скоро другата гледна точка на COVID-19 и пандемията, не толкова здравната, макар че те едва ли могат и корено да се разграничат. Казах вече за учениците. СЗО отправи една да я наречем препоръка, че не бива вече да се говори за онлайн обучение. Така ли е? Така е. То даже не е препоръка, е добра практика, основана на целия опит през цялата тази пандемия, а и не само пандемията от COVID-19. По принцип, как функционира училищното обучение, как функционира физическото и психичното здраве на младите хора. За да може то да функционира добре, е нужно да има интеракции между тях, интеракции, връзка с учителя, научаване в реална среда на неща, които са полезни за живот. Така че СЗО препоръчва училищата да бъдат последните заведения, които биват затваряни и първите, които биват отваряни в пандемията, но при едно много важно условие е спазването на нормалните мерки, на това да има минимален риск, на това учителите да се вакцинират в един много висок процент, защото те са и в много голяма част от тях са в рисковата група на по-възрастните хора. Честото тестуване с антигенни тестове в училището не е инвазивен метод, който е прият вече в много държави. Знам, че в тази посока МОН се опитва да анализира и да обоснове такива правила, защото е много важно като
говорим за България, да сравняваме с най-добрите примери в това отношение. Един от най-добрите примери е Нова Зеландия, която често бива обвинявана в такъв здравен фашизъм, ако щете, за това, че са много стриктни мерките, за това, че се прилагат на практика, а не само проформа. И там се случва това проследяване на случая, когато човек е заразен с COVID-19, се проследяват всичките му контакти. Това в България в последните месеци бе занемарено. Това е по различни причини. Има една преумора и в РЗИ, има нежеланието на хората да спазват мерките. Но всъщност, говорейки за училището, трябва да говорим за цялото общество и за политика, за съжаление, за здравна политика. Защото училището не може да се разглежда като изолирано място, където се случва нещо. Тези деца, за да отидат на училище, биват транспортирани, след това се прибират в семейството си, контактуват с близките си. Родителите трябва да разберат кое е най-доброто за децата. Да, ще поговорим и за това, но като казвате, че, например, трябва да бъдат тествани и децата, знаем, че някои родители настояват това да не се случва. Не са съгласни просто децата им да бъдат тествани веднъж седмично, например. Колко често това трябва да се случва и на какво го давате това несъгласие у някой? Отдавам го на суеверие, отдавам го на неразбиране на научни факти, отдавам го на желанието да проявяваме някакъв фалшив героизъм по времето на битка. Проявявам го на незнание най-общо, защото родителите искат най-доброто за децата си и са стигнали до там да мислят, че не е добро за тях да бъдат тествани децата им. Аз не виждам никаква нито човешка, нито научна логика в това да се разбере откъде би могла да протече една болест. За да бъдат предпазени другите деца, да бъдат предпазени учителите, да бъдат предпазени в крайна сметка същите тези родители, които се страхуват. Логиката на тези хора, които сме чували, е, че се внася допълнителен страх и притеснение от самите деца. Отново се фокусира цялото общество върху тях в говоренето, че училището може да бъде огнище на разпространение. А ако на всичкото отгоре те се тестват веднъж или пък два пъти седмично, още повече ги натоварва психически това. Не сте ли съгласен? Не съм съгласен. Говорейки за това, вече създаваме това усещане, а то е излишно. Най-голямата опасност от тези страхове за децата е, ако останат вкъщи, останат сами с себе си, с анонимността си, с това да имат склонността, за да компенсират тази уязвимост и страх да играят по цял ден видеоигри или да стоят в социалните мрежи. Всъщност в МКБ 11 СЗО прие новата нозологична единица игрово разстройство. Наблюдава се, че в целия свят, това не е само в България, тази уязвимост се повишава неимоверно, защото децата, ходейки на училище онлайн, всъщност много голяма част от тях не участват активно в процеса на учене, а контактуват с другите деца през различните социални мрежи, играят на игри онлайн или офлайн. И всъщност това не е просто някаква шега. Това е нещо, което и като се знае всичко това, доцент Околийски, тогава защо изобщо се коментира отново, че е възможно да се мине в онлайн среда? Не трябва ли просто да се вземе решение, че училищата не се пипат? Мисля, че отговорното решение би било такова, да. Днес ще има една работна среща, която е на доста високо ниво между СЗО, министъра на здравеопазването, господин Пеканов като вице премиер по еврофондовете, Министерство на културата, Министерство на социалната работа, Министерство на туризма, на което СЗО ще каже тези неща, ще сподели за пореден път добрите си практики и ще се опитаме да начертаем някаква пътна карта, по която да вървим. Аз знам, че правителството за щастие направи този план, какво се прави в случай на повишаване на заболеваемостта. Според този план, когато България и отделните области влезат в червената зона, училищата също би трябвало да се помисли за затварянето им. Но, пак казвам, нещо, което ние наблюдаваме с много голяма тревога от СЗО е здравното състояние на българските деца и младежи. А то е най-лошо не само в Европейския съюз, а в цяла Европа. От всички страни членки на СЗО, които са 53, българските деца пушат най-много, пият най-много, нямат връзки с родителите си,
каквито биха били добри за тяхното психично здраве и всъщност се превръщат в едни млади, объркани хора, чието бъдеще е в риск. Всъщност се чудим защо българските деца пушат най-много. Това не е защото сме най-лоши, най-глупави. Те са по-тревожни. Те нямат добрите примери какво да правят в случай на подобен тип вътрешна тревога. И нещо, което искам да добавя, е, че благодарение на служебното правителство, този план за възстановяване и устойчивост, който трябва да бъде прият, най-накрая, след 30 години усилия, те разработиха и приеха реформа номер 6, която е въвеждане на здравно образование в училищата. Сетинга, мястото, където трябва да се случва този разговор, който водим с вас. Защо е важно човек да се грижи за здравето? Защо младият човек трябва да помисли преди да запали цигара, преди да си пусне, да кажем, чалга песен, защото тези послания, тези семплите неща в живота сега привличат тези деца. Много голяма част от децата също публикуват в социалните мрежи постове срещу ваксините, срещу маските, в израз на някакъв вид бунтарство. Това не е бунтарство. Това е нещо, което съсипва здравето и живота. Да, но ако разширим малко темата извън на децата и училищата и за цялото общество, голямо изпитание е последната година и половина, даже вече и повече. И сега отново въвеждайки някакви ограничения и мерки, как се отразява, смятате това на всички ни? Много зле. Много зле се отразява. Това състояние на обществото, което наблюдаваме, е и заради липсата на лидерство, с ясни послания, с това да няма разнопосочни и непрекъснато разнопосочни послания. Това го коментираме с вас от началото на пандемията, че не трябва да се случват подобен тип амбивалентни послания, защото амбивалентността в сферата на психичното здраве е, може би, най-разболяващото нещо. Да, хората не могат да се ориентират на когото вярват. Хората не могат да се ориентират и започват да вярват на най-шарените, най-семплите, най-простите послания, които често са направени от недобросъвестни хора, колеги включително, които се вдигат на борба срещу науката. Аз това като рационален човек, какъвто се опитвам да бъда, не мога да го разбера. Честно ето казвам. За вакцинирането не веднъж сме говорили с вас. Реална кампания има ли за вакциниране и трябва ли да има? Кампанийното говорене по принцип в нашата страна има ли някакъв резултат? Или често той е даже обратен, обратния ефект, вместо да се убедят едни хора в ползата, те се разубеждават, защото това, че някой ми насажда това нещо, има нещо съмнително. Да, съгласен съм. Няма системно говорене, няма стратегия за комуникация на риска. Има сега опити, доста интензивни, да се компенсира това чрез послания на Министерството на здравеопазването, видеоклипове. Екипа сега е много адекватен, но той трябва да стъпи на подобен тип твърда база, която е подобен тип стратегия за комуникация на риска, стратегия за въвличане на хората в вакцинационния процес, повишаване на тяхното доверие, нещо, което се опитваме да правим и чрез Health Buddy с БНТ, за което много ви благодаря отново от името на СЗО. Такива неща трябва да бъдат вплетени в една логика, която не е просто тук и сега, както казвате, кампанийно да покажем нещо, което да събуди духовете, да започнем да тролваме, да хейтиме, защото много голяма част от реалните противници на ваксините, да кажем, това не са реални хора, това са интернет фалшиви профили, които се генерират по някакви, според мен, геополитически причини, които единствената им цел е да чрез нецензурен език, чрез обиди, да саботират усилията на държавата. Но държавата трябва да си влезе в ролята на мултисекторния лидер в различните области, които споменах днес като пример, които всяка една област трябва да даде своя дан. Затова сега да започнем да се справяме с този проблем, защото наистина ни предстоят много трудни дни. И преди с вас сме говорили в нашето студио, а и в различни дискусии, които са организирани по тази тема, сме се засичали. Тогава ставаше дума за това, че като че ли повече са хората колебаещи са и те могат да бъдат привлечени по един или друг начин, по-малко са истинските антиваксари. Много често обаче, доцент Околийски, знаете, и към нас има упреци за това, че непрекъснатото говорене за COVID-пандемията всъщност настроява обществото в другата посока. И тогава къде е балансът? Как да се убедят, и то по правилния начин, точно тези, голямата група на колебаещите се?
И особено когато едни мерки отпадат, после пак се вършат, после пак се отпадат. Това ли е нормалността? Вижте, и медиите, и БНТ не може да избере, да кажем, някакъв часови пояс, в който само да говори за това. И затова пак индивидуалната отговорност е най-важна. Ние от първия момент на пандемията казахме, че човек не трябва да слуша новини повече от веднъж дневно. И то за 10 минути. Ако искаш ти да слушаш по цял ден, ще слушаш, ще намериш различните телевизии. Все някоя ще представя нещо за COVID-19. Така че човек, особено по-възрастните хора, уязвимите хора, не трябва по цял ден да седат пред лаптопите, пред телевизията и да се пълнат с подобен тип новини, които да ги плашат и да им насъдат подобен тип уплах. Така че това какво правиме не може да бъде гарантирано от нито от правителство, нито от полиция. Наша отговорност е да се предпазим в момента и да запазим здравето си. От гледна точка на СЕЗЛ с това да приключим темата за третата доза или бустерната. Такава. Сега трябва ли да се постави или не то в контекста на едно по-предишно предупреждение, че все още има много страни, бедни страни, които ваксини няма изобщо? Не само това. Според мен да се говори за трета доза при това, че имаме около 16-17% покритие с ваксини в момента, просто е несъстоятелно. Трябва хората да се вакцинира, за да може да постигнем поне един среден европейски процент. И след това да говорим вече за трети дози и така нататък. Имаше един призив богатите страни да дарят дори, да помогнат за това, да не се презапасяват най-малкото с ваксини, за да се помогне на по-бедните. България е добър пример в това отношение. Ние сме дарили на Босна, Северна Македония, Бангладеш и Бутан много от тези ваксини, които в крайна сметка би трябвало да бъдат за българските граждани. Българските граждани направят полза от тези ваксини. Други хора, за съжаление, смисъл съжаление или за радост, ще ги ползват вместо нас и си предпазят здравето. На финала казахте за тази среща, която предстои днес. Какво ще кажете там или ако искате да кажете нещо сега на нашите зрители, което смятате за важно? Смятам, че всеки трябва да поеме собствената си отговорност и да направи най-доброто решение за себе си. Той е категорично да се вакцинира. Моето семейство е вакцинирано. Няма никакъв риск около това. И да се държиме отговорно, за да може и децата да са здрави. Да не се държиме проформа само към мерките, а да бъдем автентични европейци. Благодаря ви много за този разговор. Кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители. След това тема с продължение. В началото на седмицата ви разказахме за един казус с пътуване с автобус от морето до София. Какво се случи с проверките по този случай след малко? Както ви казах, продължаваме с една тема, която следим в предаването. За едно кошмарно пътуване от Слънчев бряг до София с автобус. Разказахме ви за него в началото на седмицата. Животът на близо 50 пътници беше застрашен, защото по техните разкази многократно шофьорът е заспивал. На няколко пъти автобусът е тръгвал към мантинелата. От фирмата превозвач тогава обясниха, че шофьорът е уволнен и се извиниха на пътниците. Но само с това ли ще приключи всичко? Отново ще говорим сега. Вече мой гост е Бойко Рановски, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция автомобилна администрация. Здравейте, добро утро. Добро утро. Преди да започнем нашия разговор. Цял ден да седат пред лаптопите, пред телевизията и да се пълнат с подобен тип новини, които да ги плашат и да им насъдат подобен тип уплах. Така че това какво правиме не може да бъде гарантирано от нито от правителство, нито от полиция. Наша отговорност е да се предпазим в момента и да запазим здравето си. От гледна точка на СЕЗЛ е с това да приключим темата за третата доза или бустерната. Такава. Сега трябва ли да се постави или не то в контекста на едно по-предишно предупреждение, че все още има много страни, бедни страни, които ваксини няма изобщо? Не само това. Според мен да се говори за трета доза при това, че имаме около 16-17% покритие с ваксини в момента, просто е несъстоятелно. Трябва хората
да се вакцинира, за да може да постигнем поне един среден европейски процент. И след това да говорим вече за трети дози и така нататък. Имаше един призив богатите страни да дарят дори, да помогнат за това, да не се презапасяват най-малкото с ваксини, за да се помогне на по-бедните. България е добър пример в това отношение. Ние сме дарили на Босна, Северна Македония, Бангладеш и Бутан много от тези ваксини, които в крайна сметка би трябвало да бъдат за българските граждани. Българските граждани направят полза от тези ваксини. Други хора, за съжаление, смисъл съжаление или за радост, ще ги ползват вместо нас и си предпазят здравето. На финала казахте за тази среща, която предстои днес. Какво ще кажете там или ако искате да кажете нещо сега на нашите зрители, което смятате за важно? Смятам, че всеки трябва да поеме собствената си отговорност и да направи най-доброто решение за себе си. Той категорично да се вакцинира. Моето семейство е вакцинирано. Няма никакъв риск около това. И да се държиме отговорно, за да може и децата да са здрави. Да не се държиме проформа само към мерките, а да бъдем автентични европейци. Благодаря ви много за този разговор. Кратко прекъсване за реклама, уважаеми зрители. След това тема с продължение. В началото на седмицата ви разказахме за един казус с пътуване с автобус от морето до София. Какво се случи с проверките по този случай след малко? Както ви казах, продължаваме с една тема, която следим в предаването. За едно кошмарно пътуване от Слънчев бряг до София с автобус. Разказахме ви за него в началото на седмицата. Животът на близо 50 пътници беше застрашен, защото по техните разкази многократно шофьорът е заспивал. На няколко пъти автобусът е тръгвал към мантинелата. От фирмата превозвач тогава обясниха, че шофьорът е уволнен и се извиниха на пътниците. Но само с това ли ще приключи всичко? Отново ще говорим сега. Вече мой гост е Бойко Рановски, изпълнителен директор на Изпълнителната агенция Автомобилна администрация. Здравейте, добро утро. Добро утро. Преди да започнем нашия разговор, предлагам и на вас и нашите зрители много кратък отказ от разказите всъщност на пътниците от този автобус. Най-кошмарният момент за мен беше второто залитане към мантинелата вдясно. Защото първия път само имаше вика и шофьора, внимавай. Втория път вече настана такава паника в автобуса. Всички крещяха истерично, спри веднага на първата бензиностанция. Той отказваше да спре. Аз ако не съм била в такъв ступор и шок, можеше да се сета да звъна на 112, да викна полиция. Дай, е тук на автогарата в 12:30, когато пристигнахме, да го проверят. През нощта, да го проверят какви документи, как е пътувал, как е спал. Същият автобус е проверен следващата сутрин, като след Стара Загора, след проверката, по време на проверката, автобусът е управляван от друг водач, различен от този, който е отпътувал от София. Не мога да кажа, че сигнала на дамата е неоснователен, тъй като ние се стремим изцяло да бъдем в полза на нашите пътници. За това мога да кажа, че всички пътуващи в съответният автобус ще бъдат обезщетени. И така, господин Рановски, вашите проверки какво установиха? Има ли нарушения и какви? След като беше пуснат този случай в публичното пространство, от автомобилна администрация беше разпоредена проверка. В понеделник служители на регионална дирекция София влязаха на проверка в фирмата превозвач. Бяха установени три нарушения на превозвача, за което беше взето отношение. Допълнително превозвача в 3-дневния срок е пуснал възражение и предоставил допълнителна информация, така че проверката продължава. На база информацията, която е предоставена от превозвача, ще бъдат извършени допълнителни проверки на водачите, които са управлявали този автобус през последния един месец. Какви са проблемите, които установихте? Казахте три. Три нарушения. Едното за неизпълнение на маршрутно разписание, другото е за непредоставяне данни на за водачите, като казвам, че допълнително бяха предоставени данни. Ще видим какви точно данни са предоставени и дали има нарушения за всеки от водачите, за който сме изискали данни. И другото е за неработещия тахограф в автобуса. Това са нарушения за конкретния случай, като казвате за маршрут. Нарушения за конкретния случай, за които сме взели отношение. На база информацията, която е предоставена от превозвача за водачите, управлявали автобуса през последния месец,
ако се установят нарушения, ще бъдат взети отношение спрямо водачите, допуснали нарушенията. Какво може да се случи на фирмата, защото един от въпросите, които многократно беше задаван, те са уволнили сега служителя и с това ли ще приключи всичко? А че са уволнили служителя, не значи, че за конкретния случай той не носи отговорност за действията си, които е направил по време на това пътуване. И ако има нарушения за неспазване времената за управление за почивка, също ще бъде взето отношение, включително и спрямо водача и спрямо превозвача. Какво може да... Санкциите са ясно разписани по закона за автомобилните превози. Имаше много коментари за лиценза на фирмата. Много ясно в закона за автомобилните превози е написано в кои случаи се отнемат лицензи. Изпълнителна агенция автомобилна администрация отнема лицензи, но в закона определените случаи. А този такъв ли? Може ли? В този случай не бих казал, че може да се отнеме лиценза. Лиценза се отнема при системно допуснати нарушения за едно и също нарушение. Системно допуснато едно и също нарушение. За щастие тези случаи не са масови, не са практика. Това са единични случаи и за всеки такъв случай или за постъпил сигнал в агенцията, ние взимаме отношение и извършваме съответната проверка. Това ще бъде следващия ми въпрос. Дали мислите, че това е изолиран случай, защото мнозина от превозвачите си признаха, че има недостиг на кадри в този сектор? През последните две години, миналата и тази, има сериозен проблем с автобусния транспорт. Всички знаете, след навлизане на пандемията, автобусният транспорт и превоза на пътници беше транспорта, който най-много пострада от тази пандемия. Това наложи много от техните работници да напуснат. Други по-възрастни ги е страх да извършват тази дейност. Кадрите, които идват, новите, които придобиват категория D, намаляват. Така че проблемите са много и те са... Но това не оправдава превозвачите, когато извършват превози по съответните направления, по съответните маршрутни разписания, да ги извършват по правилата, които са разписани в нормативната уредба. Въпросът, който се повдигне от този конкретен случай, особено такива дълги разстояния, колко често почиват водачите между различните курсове, но и по време на дадения този курс. Има ли такива нарушения в този случай и по принцип? Много ли са? В този случай ще прецениме дали има нарушения, когато прегледаме данните, които ви казвам, че допълнително бяха предоставени от превозвача. Има възражения към съставените актове и информацията, която допълнително е предоставена, там ще видим дали има конкретно нарушение на времената за управление и почивка от водачите. Но времената за управление и почивка са регламентирани, те са на европейско ниво и са еднакви за всички водачи. Има си изисквания колко часа може да управлява водача, колко минути да почива дневно, колко минути да почива междудневна почивка, седмични почивки. Всичко е регламентирано и еднаквено за всички, които извършват тази дейност. Това означава ли, че никакви законови промени не могат да бъдат предприети, ако се приема, че у нас очевидно има някакъв проблем, включително и с недостиг на кадри, за които говорихме, и да бъдат съкратени, т.е. да бъдат увеличени почивките, съкратени маршрутите, да има задължително втори шофьори, то не при 20 часа или там колко работен ден. В зависимост от разстоянието, което изминават и часовете, които пътуват, тогава се определя дали да бъде с един водач или с двама водачи. Ако това разстояние може да се вземе в рамките на позволеното време за управление, може да се извърши и с един водач. В този случай, понеже той е доста емблематичен, чухме жената каза, аз ако не бях толкова разстроена, веднага щях да кажа да дойде проверка и така нататък. Случвало ли ви се да се подаде такъв сигнал и веднага автобус да бъде спрян, проверен на място? По отношение на автобусите, всички постъпили сигнали, имаме механизми да реагираме веднага, дали ние, дали колегите от МВР. Имаме единен център, в който работят съвместно колеги от Пътна полиция, от Изпълнителна агенция автомобилна администрация, от Агенция Пътна инфраструктура, така че подадели се сигнал, достигнали до този център, където работят колегите, ще вземат отношение и ще предприемат мерки за проверка на постъпилия сигнал. То въпросът ми беше по-скоро дали изобщо получавате такива сигнали, защото хората малко се надяват след това всичко да забравят по-бързо, така да го кажа. Сигнали получаваме от всякакво естество. Някои са основателни, някои не са основателни, но пак ви казвам, всеки постъпил сигнал в агенцията се проверява. В агенцията също има телефони за нередности в транспорта, които също могат да бъдат използвани, да бъдат подавани, да бъде подавана информация за конкретни случаи, за граждани, които са видяли някакво нарушение или според тях
нещо наредно. Има сигнали, има телефон, за който могат да се подават данни за корупция в системата на автомобилна администрация, така че всеки постъпил сигнал се записва и се проверява. Ако сега тук става дума с една конкретна фирма, но да разширим малко нашия разговор, по ваши наблюдения, по-изрядни ли станаха фирмите превозвачи в последните години или заради проверките, които правите и законовите уреди? През последните години се промениха много законодателно нормите в Закона за автомобилните превози, подзаконова нормативна база. Всички тези промени са правени заедно с бранша. Има желание от страна на бранша да бъдат по-изрядни, да спазват законодателството такова, каквото е разписано. Работиме постоянно с тях, но за съжаление броя на установените нарушения тази година са с 3900 повече в сравнение с миналата година. Говоря общо за дейността на Изпълнителна агенция автомобилна администрация, не говоря само за превозвачи на пътници, на товари. Общо като дейност на автомобилна администрация с 3900 нарушения повече в сравнение с миналата година. Притеснителното е, че 1200 нарушения имаме за неспазване времената за управление и за почивки. Това са рискови водачи, тези, които не спазват времената за почивки. Те са рискови и са опасни за всички участници в движението. Един от основните проблеми, които посочват от превозвачите, са така продължаващата конкуренция, ще кажа в кавички, на нерегламентираните превози, които от една страна и подбиват техния бизнес. Има ли такива все още много случаи? Борбата и проверките на нерегламентирани превози е един от приоритетите на агенцията. Тези нерегламентирани превози се извършват с леки автомобили, за които агенцията няма правомощие да осъществява контрол. Но това не значи, че ние съвместно с други контролни органи, най-вече с колегите от МВР, работиме и това е един от приоритетите. От началото на годината имаме 115 съставени акта за 8 месеца, 115 съставени акта за нерегламентирани превози и наложени 110 принудителни административни мерки. Това са 110 автомобила, които са спрени от движение, а на водачите са отнети свидетелствата за управление. За всеки един от тези случаи, както знаете, от края на миналата година има промени в наказателния кодекс, това е престъпление, за всеки един от тези случаи е уведомена съответната прокуратура. Така че очакваме прокуратурата след допълнителните проверки да се стигне до повдигане на обвинение на някои от тези незаконни превозвачи. Поглеждам към нашата Facebook страница и с такъв въпрос вървим към финал на нашия разговор. Като говорихме сега за автобусните превозвачи, кой проверява дали пътниците са със сложени колани и задължително ли е носенето на колани от всички пътници в автобуса? Задължително е поставянето на предпазни колани във всички превозни средства, с които се превозват пътници. Ако автобус е оборудван с безопасителни колани, каквото задължение беше въведено в законодателството преди няколко години и всички автобуси трябва да са оборудвани с колани, пътниците трябва да са с поставени колани. Глобата, ако се установи нарушение както за пътника, така и за водача. Водачът е длъжен ли да изисква това от пътниците? Водачът е длъжен да изисква, но доколко пътника ще се съобрази с изискването на водача, не мога да кажа. Но при осъществяване на контрол и установяване такова нарушение, отговорност носи както пътника, така и водача. Какви са глобите за едните и за другите? 50 лева е глобата и за пътника, 50 лева и за водача. Що се отнася до маските, по същия начин ли стоят в момента с пандемията отговорностите? За съжаление, през последната година най-много сигнали получаваме за неспазване на противоепидемичните мерки при превоза на пътници. Тези сигнали ние ги проверяваме, но ги проверяваме съвместно с колегите от МВР или колегите от РЗИ. Ние самостоятелно не можем да вземем отношение и трудно се доказва дали преди два дни някои пътници са били без маски в автобусите. Да. Но пък извършваме съвместни проверки с РЗИ на автогарите, на местата, където тръгват автобусите. Но пак не можем да гарантираме, че след това пътниците не си ги свалят тези маски. Да, важното е да се спазват мерките за безопасност на всички пътуващи. Да, за това има и доста скандали, за съжаление, свързани с неспазването на мерките. Някои решават по този начин да се разправят, но такава е ситуацията в момента. Много ви благодаря за този разговор. Очакваме проверките да приключат. Този конкретен случай се размина благополучно, ако можем така да кажем. Нямаше пострадали, но това не означава, че трябва да бъде и забравен, за да може пък да не се случва никога повече. Надяваме се. Останете с нас, уважаеми зрители, защото сега продължаваме с политическата тема в предаването. Отваряме я, защото очевидно вървим към предсрочни парламентарни избори. Така че останете с нас. Коментарът ще бъде на Антоанета Цонева, Демократична България.
И така, разплита ли се или още повече се заплита политическия пъзел? Както ви казах, в студиото вече Антоанета Цонева, депутат от Демократична България. Здравейте! Добро утро! След всичко, което се изговори в работата на 46-тия парламент и в рамките на парламента, по време на консултации, раздаване на мандати и така нататък, какво още ще се види до края на седмицата или въобще в следващите дни? Очакваме ли някаква промяна на позиции или вървим категорично към избори, какви да са те, разбира се? Не очаквам да има промяна на позициите. Всички възможни варианти бяха изчерпани. Третия мандат ще бъде върнат на изпълнен. А то приоритет на, в оставащото време до разпускането на парламента от президента е актуализацията на бюджета и, разбира се, приемането на няколко законопроекта, които са много важни, особено за нас от Демократична България. И ако можем да сложим началото на нови политики в вече конституираните комисии. Ето вчера, например, в комисията, на която аз съм председател, комисията за българите зад граница, обсъдихме с представители на Обществения съвет на БНТ по какъв начин и какви законодателни промени трябва да бъдат направени, включително и в лицензията на БНТ, така че да може съдържанието, което националната телевизия произвежда, да се разпространява по-добре зад граница, именно преминаването от сателитно излъчване към ITPV разпространение. Беше много интересна дискусия. Аз и моите колеги научихме много за това какво е направила БНТ и не само и БНР, и БТА, бяха всички обществени медии, така че да могат нашите съграждани да получават информация, не само, а да бъдат много добре информирани. Мисля, че можем да направим много в тая посока. Онлайн излъчването, наистина и към нас са отправени такива въпроси. С времето може да се гледа, разбира се, новинарско съдържание, което е производство и на БНТ, но що се отнася, например, до филмовото, доколкото аз поне съм запозната, поправете ме ако грешам, тук става въпроси за права, които се плащат и нямаме право да излъчваме такова съдържание отделно в чужбина. Това, но ние обсъждахме как да бъдат гледани новинарските емисии, как онова, което телевизията така или иначе произвежда като съдържание, преминавайки към такава платформа, за което има пълно разбиране, че е възможно и ние ще направим каквото е необходимо, пак казвам, и трябва да има промяна в закон за радио и телевизия включително, така че действително нашите съграждани да бъдат по-добре информирани за това, което се случва в страната. Ето, настъпват избори, БНТ пак ще бъде един от каналите, през които хората ще се информират за платформите, за сблъсъците в рамките на кампанията. Да, знаете това... колко е важно хората, които живеят извън страната, при все това, че те са адски много, да знаят какво се случва в политическия живот на България и да бъдат активно въвлечени в него. Затова казах, че и в момента на новинарските ни сайтове могат да гледат както по света и у нас, новините по света и у нас, така и предаванията, коментарните, политическите, защото са си наше съдържание. Друга е темата вече за онлайн излъчването. Но да продължим там, където започваме всъщност и нашия разговор. Очертават се избори, казвате. Две в едно ли да бъдете? Въпрос на дискусия е, моето лично разбиране и на колегите, с които обсъждаме това, е, че изборите най-добре да бъдат две в едно, евентуално в средата на ноември. Сега много покрай тази кампания, която наближава, се заговори за новите политически проекти. Фокусираха се на разговорите около Кирил Петков и Асен Василев. Притеснявате ли се от една такава тяхна конкуренция на следващите избори? Кирил Петков и Асен Василев са едни от най-успешните министри в служебния кабинет и Демократична България подкрепя изключително силно техните политики. Трябва да кажа, че Кирил Петков продължи една основна линия, една наша голяма битка с начина, по който се управляват, например, държавните предприятия и по-конкретно ББР. Демократична България води тази битка много дълго време, още от назначаването на Мавродиев за шеф на банката, после през смяната на устава на банката, през концентрацията към определени фирми. Винаги много внимателно сме следили тази политика и сме били страшно критични. И се радваме, че вече на позиция като министър на икономиката, той успя действително тази политика да я наложи, да покаже, че когато един министър има политическа воля, той може да действа по начин, по който за много кратко време да постигне резултати. Така че адмирираме тяхната дейност. Ние сме самишленици, не конкуренти.
Да, но ако те имат собствен политически проект, ще ви бъдат конкуренти на изборите. Ще дръпнат гласове, вероятно, и от вас. Затова ви зададох този въпрос. Не искам да спекулирам. Те самите не се ангажират с това, че ще участват самостоятелно в политическият живот. Но във всички случаи, каквото и да предприемат, ние винаги ще останем съмишленици. Няма един без огън, казва народа. За факта, че се говори толкова активно за всичко това, най-вероятно. В политическия живот има много спекулации. Знаете, вие сте политически репортер, така че докато не разглеждаме фактите, не бих искала да спекулирам. Пак искам да кажа, подкрепяме изключително силно начина, по който те водят своята дейност в служебния кабинет. И споменавайки проекта за актуализация на бюджета, който Асен Василев предлага, Демократична България подкрепя тази актуализация. Ние също имаме своите предложения между първо и второ четене, но като цяло смятаме, че това е правилният път. Действително, трябва да бъдат актуализирани пенсиите, трябва да бъде отчетена тежестта на всяка една година, трудов стаж, трябва хората, които имат минимални пенсии, да получат компенсация, така че нито един пенсионер да не остане под линията на бедността след тази актуализация. Така че подкрепяме тази политика, внимателно следим, а впрочем, когато имаме критики към определени министри, да речем към министъра на транспорта, към министъра на енергетиката, тези критики изобщо не се пестят в изслушванията, в въпросите, в парламентарните питания. Така че смятаме, че обективно подхождаме към случващо се в служебният кабинет. Тези, които се справят, получават нашата подкрепа. Тези, които не се справят, получават нашата критика. Като заговорихме преди малко и за президентските избори, кога ще чуем вашия кандидат за президент? Въпрос на разговор. Ние, знаете, сме коалиция. Обсъждаме начина, по който ще подходим към президентските избори. Разбираме, съзнаваме, че няма достатъчно време, но когато сме готови с нашето решение, то ще бъде оповестено. Вече обсъждате ли конкретни имена? Не бих искала да влизам в подробности, докато всичко не е решено, нищо не е решено. Ще получите отговор, когато сме готови да го дадем. Добре, тогава така ще попитам. Ще имате ли собствен кандидат за президент? Пак да отговоря. Това е въпрос на решение и дискусия между трите партии в коалицията. Не се окаже така, че накрая Румен Радев да стане кандидат за президент на БСП, Демократична България и Има такъв народ? Нека да видим какви кандидати ще предложат и останалите политически сили, за да можем да си представим как ще завършат тези избори преди да са започнали. Но позволете ми да се въздържа в момента от обявяване на имена и кандидатури, които бихме могли да обсъждаме или да подкрепим. Това е около разговора за изборите две в едно или да бъдат те отделни или не, защото чухме тезата, че иначе кампаниите биха се слели, биха загубили от това едните и другите избори. От друга страна пък избирателната активност тук се намеси. Така че то не е само и технически въпрос, дали изборите да са две в едно или отделно. Не мислите ли? Кое е по-важно? Политически никога или технически? Никога до сега не са провеждани избори парламентарни, президентски, две в едно. Имаме опит с президентски избори, местни избори през 2011 година. Това са изборни кампании, които са доста различни. Едната кампания е силно мажоритарна, където се сблъскват кандидати за президент със своите индивидуални качества, със своята история, със своята харизма и присъствие. А в другата кампания за парламентарни избори излизат на сблъсък политически партии, които предлагат своите платформи в едни пропорционални избори. Различни са тези кампании. Как ще изглеждат след и как те ще кореспондират една с друга кампаниите на една и съща политическа сила, която става въпрос за президент и която става въпрос за парламент, въпрос на уменията и майсторството на щабовете, но ще бъде голямо предизвикателство не само за политическите партии. Ще бъде предизвикателство и за самите избиратели, защото те трябва да следят две кампании, трябва да гласуват в два вида избори по едно и също време. По отношение на активността, по-скоро аз смятам, че провеждането на президентски избори заедно с парламентарните, ако са наистина в един и същи ден парламентарните и първия тур на президентските в случая, това ще усили
избирателната активност. Защото ще има президентски избор и там сблъсъка е личностен и мажоритарен. Понеже не веднъж обаче се заговори и за цената на тези избори. Да. Биха били по-евтини две в едно, но аз затова ви попитах за пък тактическата гледна точка и на партиите, и на президентската кампания. Кой ще спечели от един или от другия вариант? Нека да видим, трудно е да се каже от сега, защото е важно да се види кампанията как ще стартира и какви стратегии ще предприемат различните участници в нея, кой ще спечели и кой няма да спечели до толкова. Е трудно да се каже, но все пак трябва да си даваме сметка, че отивам българските граждани на трети парламентарни избори. Президентски избори така или иначе трябва да има и е разумно те да бъдат две в едно. Защо не отидохте изобщо на разговори с БСП? Защото тези разговори нямаха предмет. Ние казахме на БСП това. Те бяха предупредени. За актуализация на бюджета, например, може да говорите. Актуализацията на бюджета се обсъжда в бюджетната комисия и в постоянните комисии. Наясно са всички с позициите, които имаме. БСП допусна и техния лидер една основна грешка. Когато се провали първия мандат. Ние от Демократична България бяхме тези, които казахме, че за да има успешен трети мандат, трябва да има предварително консултации между партиите. Нещо, което госпожа Нинова отказа да прави, като нарече противоконституционно, което няма как да е така. На практика получи мандат, който беше в съзнание, че не може да изпълни и предстои да го върне. Да, осъзнаваме това и хората в нашата... Това е защо ние не искаме да участваме в едни театрални движения и в занимание, което на практика ще бъде без резултат. Но като иначе казахме... бяхме готови, имахме нагласата, разговаряхме за това третият мандат да бъде осъществен, но нямаше как да стане без партиите да си говорят. Да, мнози наказаха, просто защото третият мандат не дойде при вас, за това така реагирахте, но като споменахме отново актуализацията на бюджета, кога трябва да бъде върнат този трети мандат на президента, за да има време за актуализацията според вас? Вчера в зала се обсъждаше това. БСП поискаха да съкратят сроковете, в които ще се разглежда бюджета. Това беше отхвърлено. Какво ще направи Корнелия Нинова и кога ще върне мандата, предстои да видим, но все пак искам да направя една ремарка към това, което казахте. Не защото ние не сме получили мандата. Ние сме обсъждали варианти, в които най-малката политическа сила да получи мандата, именно за да могат всички да подкрепят едно такова техническо правителство с кратък срок на действие. Така че бих искала да подчертая това. Демократична България направи онова, което беше по силите ѝ, за да може да даде ясни знаци, че нуждаем наистина от едно добро управление. За съжаление, трябва да научим един основен урок. Трябва да се върнем към старомодните принципи на многопартийната демокрация. Трябва да можем да си говорим, трябва да можем да конструираме коалиции, трябва да можем да подписваме споразумения. Ами дано от третия път казват хората за щастие, този път се случат нещата по друг начин. И с отговорност този път се случат нещата, защото вече очевидно няма път назад и има и пропуснати възможности и шансове, за които обаче пък първо ще говорим, анализирайки какво направихте и какво от тук нататък може да се направи. Благодаря много за този разговор. Сега натиска към България по въпроса за интеграцията на Република Северна Македония се усилва и ще продължи да се усилва. Стана ясно и от думите на президента Румен Радев в Словения, където се обсъжда разширяването на Европейския съюз с евролидери и премиери от Западните Балкани. Президента посочи, че България очаква правни гаранции за, цитирам, необратимост в отношенията София-Скопие. Сега от Блед, Словения, включваме Александър Марков. Той е там с оператора Ивайло Стоянов. Здравейте и на двама ви. И така, изненада ли е, че президентът призна за натиска към София? Всъщност, какво означава това признание, Сашо?
Добро утро. Не е изненада, но е открито признание за процесите, които текат. Пред БНТ президента посочи, че очакванията на нашите европартньори България да направи компромис по спора с Република Северна Македония се увеличават, както и ти каза, натиска също. България е за евроинтеграцията на Западните Балкани, в частност на Република Северна Македония, но това не може да става за сметка на български национален интерес. Тази позиция Румен Радев е предал на председателя на Европейския съвет Шарл Мишел, на еврокомисаря по разширяването Оливър Вархей и на заместник помощник държавния секретар на Съединените щати Матю Бойс, с които проведе 3 двустранни срещи на 4 очи. Отново пред БНТ премиера на Република Северна Македония Зоран Заев изрази надежда скоро в страната ни да има стабилно правителство, с което да се поддържа диалога на най-високо ниво и призова Европейския съюз, цитирам, да събере кураж и да направи решителната крачка към евроинтеграцията на Западните Балкани. Още послание от срещата тук, вижте. България има най-голям интерес Западните Балкани и Скопие да влязат в Европейския съюз, но търси правни гаранции от Скопие за изпълнение на двустранния ни договор, премахване езика на омразата и повратната представа за страната ни, обясни президента Румен Радев. За съжаление, през последните години нашите отношения с Република Северна Македония бяха вкарани в задънена улица, а поради невъзможност да се и неспособност да се обясни нашата позиция, България дори изпадна в изолация пред своите европейски партньори. И точно поради тази причина очакванията за компромис от страна на България растат непрекъснато. Радев посочи още, че служебното правителство работи за поддържане на диалога на най-високо ниво с Скопие. Тук искам да призова всички партии в България, от които зависи съставянето на редовно правителство, да се дават много ясна сметка, че натискът върху България ще се засилва. И ние имаме нужда, възможно по-скоро, от редовно правителство и работещ парламент, които ясно да отстояват българската национална позиция пред нашите европейски партньори. Двустранните отношения трябва да стъпят на ясно договорена основа. Но ние очакваме, особено след приетата резолюция, юли месец в парламента на Република Северна Македония, която цементира неизпълнението на нашия двустранен договор, ние очакваме правни гаранции за необратими, устойчиви решения за развитието на нашите отношения. И то не само такива ясни механизми, които трябва да видим, така че да бъде изкоренен езикът на омразата. Повратна представа за България в учебниците, от музеите, от паметниците, от медиите и политиката на най-високо ниво. Ексклузивно за БНТ, премиера на Република Северна Македония обяви, че чака стабилно правителство в България, за да продължат разговорите и се надява, цитирам, Европейския съюз да прояви необходимия кураж и да направи решителна стъпка към Западните Балкани. До края на годината ще има ли според вас Скопие, ще получи ли покана за начало на президента? Първо е много важно България да има успешно формиране на влада. И аз наистина това го посакувам. Аз би сакал още утре да има някое решение, затоа ще имаме много що да работим. Потоа следуваат 6 до 9 месеца скрининг по държавата, па после първото поглавие или първите кластери, за да можем да продължим по този път. Но важно е първо да си има политическа стабилна влада в България. Хърватия също подкрепя началото на преговори с Скопие, обяви хърватския премиер Андрей Пленкович. Мислите ли, че има реални шансове България да каже да за начало на преговори с Република Северна Македония? Говорих по този въпрос с президента Радев, когато бях в София преди месец и половина. България е в средата на нов изборен цикъл, така че предполагам, че с чувството на реализъм, което имам, трябва да проявим търпение, докато нямаме ясни следизборни резултати в България. Президента Радев напомни, че най-важен показател за европейския път на Скопие е спазването на правата на хората с българско самосъзнание там. Затова призовах и нашите европейски партньори натискът да не бъде само върху България. Има неща, които трябва да се свършат и те са в фундамента на Европейския съюз. Това са европейските ценности за гражданските свободи. В Блед лидерите на страните от Западните Балкани изразиха разочарованието си от бавния преговорен процес, а Брюксел напомни, че отделят 3 милиарда евро за региона за борба с пандемията и 9 милиарда за инвестиции. Европейският съюз е важен за Западните Балкани, но и Западните Балкани са от също такова значение за Евросъюза.
От 6 страни в Западните Балкани, Сърбия и Черна гора водят преговори за присъединяване, Албания и Република Северна Македония очакват начало, а Косово и Босна и Херцеговина са потенциални кандидатки. И накрая да подчертая, че всички тези инициативи и послания са в контекста на амбицията на Словенското председателство на Съвета на Европейския съюз, Република Северна Македония и Албания, които вървят в пакет да получат покана за начало на преговори до края на тази година. Благодаря ти, Сашо. Александър Марков, за срещите и разговорите за Западните Балкани на високо равнище от Словения, където беше и президента Румен Радев. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме с поглед в социалната сфера. Парламентът, знаете, прие на първо четене предложението, което внесе служебното правителство за изменение и допълнение на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване с параметрите, които бяха заложени в него. 340 лева минимална пенсия, 170 лева социална пенсия за старост, 1500 лева максимална пенсия и средно увеличение 12,5% за всички пенсионери в страната. За социалните плащания, актуализацията на бюджета и всичко важно и отново в COVID-пандемията ще говорим следващите минути с Гълъб Донев, служебен министър на труда и социалната политика. Здравейте! Добро утро! Заявката на служебния кабинет беше, че при така по-високите приходи в бюджета, те трябва да бъдат разпределени именно към най-уязвимите, към бизнеса, към пенсионерите в здравната система. Случи ли се точно това, което искахте? Това, което се случва в Народното събрание, че предложенията за проектите на закони за изменение и допълнение както на държавния бюджет, на Националната здравноосигурителна каса и на Държавното обществено осигуряване бяха приети на първо четене от парламента. В момента тече имат срок за даване на предложения между първо и второ четене и съответно до 2 септември трябва да бъдат дадени предложенията за бюджета на Държавното обществено осигуряване, Националната здравноосигурителна каса до 10 септември, съответно на предложенията за изменение и допълнение в държавния бюджет. Така че следващите няколко дни ще бъдат така съществени за това какви предложения ще бъдат представени от народните представители за допълнение или изменение от това на някои от текстовете, предложени от служебното правителство към трите законопроекта. Вие ще се познаете ли накрая предложенията в актуализацията? Защото започнаха вече да валят от всякъде нови и нови такива. Социалната сфера се оказа подходяща за партиите да предлагат различни неща. Социалната сфера винаги е подходяща и винаги така предизвиква политическите сили да предлагат различни предложения да дават, които в голямата си част целят да привлекат вниманието на гражданите, тъй като интересите на българските граждани, на всички граждани минават през социалната сфера най-вече. И затова там предложенията са най-така, как да кажа, атрактивни за това какво ще се случи през бюджетите, съответно в социалната сфера. Не бих могъл да отговоря на въпроса дали ще позная това, което е внесено като предложение на закон за изменение и допълнение на закона за бюджета на държавното обществено осигуряване. Надявам се здравия разум да надделее, защото това, тук става въпрос за това да се запази една система финансово устойчива, да имаме адекватност на доходите от пенсии, да имаме мотивация към хората, които са в осигуряване в момента и с техните осигурителни вноски всъщност се финансират размерите на пенсиите, които се изплащат в момента. Много са основните моменти, които трябва да бъдат отчетени тогава, когато се правят предложения, това да не доведе до разклащане на системата. Но ние вече чухме 50 лева, 100 лева в пандемията. Това ли е максимума, който може да се даде, например, на пенсионерите, що се отнася до нива на пенсиите в момент? Това, което предложи служебното правителство, е разчета, който е направен, дава възможност системата да бъде финансово стабилна. И това в момента са резервите, които могат да бъдат насочени към тази най-уязвима група от българското население, българските пенсионери, за които всички знаем, пенсиите са ниски. Не говорим за това какъв е размера на пенсията, говорим за това да има справедливост, да има солидарност, да има предвидимост в системата. Този разговор започна толкова с преизчисляването на пенсиите, което се предлага. Дали е и кой подход да бъде избран? Точно това е разговорът, който трябва да се води и в парламента.
да се направи така преизчислението, че то да бъде справедливо спрямо всички български пенсионери. Не може да даваме на една група от пенсионерите повече, друга да ощетяваме. Трябва да спазваме принципите, които са заложени в държавното обществено осигуряване, защото иначе системата става неуправляема и тя започва да губи своя характер на социално-осигурителна система. Тя започва да се превръща в система, която е по-близка до социалното подпомагане. Това е основният проблем, който се генерира в системата тогава, когато се правят предложения, които не са съобразени с тази система. А тя има своите специфични особености. Да, но ние за пенсионна реформа сме чували, да не кажем колко години, и все нещо се реформира не до там. Има една непредвидимост в системата, която притеснява хората от една страна, а от друга страна пък сега сме и в предизборна ситуация, то вече толкова месец. И как, къде е събирателната точка тогава на истински важните за хората в момента решения? Събирателната точка е точно там да отчетеш интереса на хората, да отчетеш и възможностите, които бюджета може да си позволи, защото много лесно при едни недобре обмислени решения може да се стигне към различни сценарии, които сме виждали в други държави, които не са добри за социалните системи, за финансовите системи в държавата. Добре, рано ли е тогава, така ще ви попитам, рано ли е да се мисли за отпадане на таван на пенсиите? За следваща, последваща година, разбира се, че според мен е рано да се мисли за отпадане на тавана на пенсиите, тъй като ние имаме още един ограничител, който е максималния осигурителен доход. Тавана на пенсиите е вързан с максималния осигурителен доход и ако следваме Кодекса за социално осигуряване, там максималната пенсия е 40% от максималния осигурителен доход. Тогава, когато започваме плавно да вдигаме максималния осигурителен доход, тогава постепенно ще отпадне и необходимостта от съществуването на тези ограничители, които... Ами това е един период от над 5 години. Така че именно за да се осигури тази предвидимост в системата, това трябва да бъде направено с макроикономическите показатели и предвиждания, за да се знае как през годините ще се развива тази система и всички тези параметри и показатели, които стоят вътре и ограничават финансово системата, трябва да бъдат ясни на хората, така че да могат да си направят сметката колко дълго ще се осигуряват, колко дълго ще, върху какъв доход ще се осигуряват, защото това са двата компонента, които са много важни при определене размера на пенсията. Когато говорихме и за социалното подпомагане, що се отнася до енергийните помощи? Какво можем да кажем сега? Много наши зрители ни питат, като ни увеличиха сега малко пенсиите, какво се случва с енергийните помощи, които до момента сме получавали? Няма да можем да ги получаваме, пък те не са равносилни. По-добре да си взимахме тях. Енергийните помощи се получават за 5 месеца в годината, пенсията се получава целогодишно. Това, което в момента е направено, увеличен е размера на енергийната помощ за отоплителния сезон, съобразена с увеличението, нарастването на цената на енергоносителите, най-вече на електроенергията. Отразено е това увеличение в помощта, която ще получат от 523 лева и 55 стотинки за целия отоплителен сезон. Правим всичко възможно и сме обявили, че започваме изплащане на тази помощ от 15 септември в пълния размер за целия отоплителен сезон, така че тези, които се отопляват на твърдо гориво, да бъдат спокойни, че в времето, което е подходящо това да се случи с осигуряване на дърва, въглища или друго гориво, което те ползват за отопление, това да се случи, да бъдат спокойни. Нещо повече, нарастват потребителите на тази помощ. 333 000 ще бъдат за тази година. Това е предвидено в актуализацията на бюджета закона за бюджета за държавния бюджет на Република България за 2021 година. Така че абсолютно това нарастване е близо 17-18% на ползвателите, отделни лица и семейства. Няма да има срив в системата, ако съответно се случи актуализацията в бюджета, иначе ще бъдем принудени да изплащаме помощта на части.
Малко извън темата за актуализацията на бюджета, но в темата за пенсионерите. От вчера започна изплащането, т.е. вече първите жени, пенсионери по втория стълб пенсионен, получават своите средства. Има ли някакво притеснение все още по тази тема или вече всичко е ясно и всичко е нормално и някакви срокове, които сега трябва да се гонят? Аз мисля, че няма притеснение по тази тема. Нормално стартира това отпускане на пенсии от втория стълб, допълнителното задължително пенсионно осигуряване. Това, което много хора, които могат да направят, свързано с намаляването на процента, с който се намалява пенсията, която се отпуска от Държавното обществено осигуряване, могат да подадат заявление в Националния осигурителен институт за преизчисление на пенсията с този по-малък процент на редукция на пенсията от държавната пенсия, от държавното пенсионно осигуряване. Добре, господин Донев, за пореден път обаче изникна един друг казус, когато говорим за увеличение на пенсиите, пък младите семейства казаха какво се случва с майчинските. Има ли възможност да се повиши размера на майчинските през втората година? Това, което правят политическите партии, е да предлагат и промяна в размерите на майчинските за втората година от майчинството. Тогава така наречения платен отпуск за отглеждане на дете до 2 годишна възраст. В момента помощта, която се изплаща от Държавното обществено осигуряване, обезщетението е в размер на 380 лева. Предвиждат различни предложенията, които се правят за различни размери на това обезщетение за втората година от майчинството. Тук трябва да отбележа и факта, че голяма част от майките са осигурявани върху минимална работна заплата и имаше предложения, които са втората година да се получава размера на минималната работна заплата. Някога майчинските бяха обвързани с минималната заплата. Това не би следвало да бъде така, защото през първата година, 410 дни, които са 45 дни преди раждането, болничния, 42 дни след раждането, 135 дни след това отпуска до една година, до тези 410 дни се изплащат 90% от осигурителния доход, върху който са внасени осигурителни вноски в фонда. Ако се направи така, че да бъде обвързано с минималната работна заплата, това означава, че втората година те ще получават по-голям доход, по-голямо обезщетение, което не води до стимулиране на това другата политика, която имаме майките през втората година, да се върнат на пазара на труда, за да не загубят професионалните си умения, да получават и половината от обезщетението и да получават и пълна си работна заплата. А защо смятате, че ще изравнят и даже ще е повече? Ако майката се осигурява на по-висока заплата, първата година си взима едни доста добри и прилични пари, втората година би взимала минимална. Тук говоря само за тези, които са, а те са голям процент от майките, които са осигурявани на минимална работна заплата. При другите проблема не стои така. Но ние няма да стимулираме тези майки, които имат възможност, са високо платени, на работни места, които са качествени, които допринасят, имат по-големи изисквания към квалификацията на съответната майка, да се върнат на пазара на труда по-рано. Добре, процентно може ли нещо да се направи така, че се увеличи? Би могло да се мисли за обвързване на това обещение през втората година с линията на бедност. Но това е в полето на народните представители, където знаете, че всяка година линията на бедност, размера се увеличава. Съответно, август месец излиза заповедта, с която решението на Министерски съвет, с което се определя линията на бедност за следващата година. Тук искам да вметна и нещо друго, което е важно. Имаше спорове за това дали минималната работна заплата в момента е обект на обсъждане. Не, в момента тя не е обект на обсъждане от Народното събрание и от Министерски съвет, защото в момента говорим за актуализация на бюджетите, които са до края на 2021 година. Минималната работна заплата е обект на предвиждане, на обсъждане и на планиране в бюджета, който ще бъде за следващата година. Тези дебатите първо предстоят. Да кажем и важните неща за бизнеса. Особено когато се водят вече разговори и предложения има за затягане на коланите отново и въвеждане на ограничителни мерки. Коя е онази мярка, която пък ще подпомага бизнеса? Така прословутата 60/40 с различните модификации ли е най-предпочитаната отново?
В момента това, което се изплаща и това, което ползва най-много български работодатели, съответно запазва заетостта на близо 70 000 работници и служители, 2500 работодатели месечно се възползват, е мярката 60 на 40. Тя в тази модификация, която е приета и действа в момента, се подкрепи от бизнеса и синдикатите. Голямата си така, новия дизайн, който тя придоби, има благодарение на техните предложения, отчитайки особеностите на икономическото развитие в момента, съответно следейки пандемията. Но освен тази мярка, която е насочена за тези бизнеси, които имат спад в оборотите поради причина COVID-криза, е въведена противоепидемични забрани, колебания на пазара, свързани с COVID-кризата, това е мярката, която ще ползва тези бизнеси, които не са затворени. За всички останали, когато се въвеждат забрани, ограничения и затваряне на бизнесите, ще се ползва така наречената мярка 75.0, която ще подпомогне работодателите да задържат тези работници и служители, които са при тях, за периода на въведените ограничителни мерки на затваряне на бизнесите. А самоосигуряващите се те на какво могат да разчитат? Там предвиждаме и самоосигуряващите се, дейността на които е ограничена по същия начин заради мерките, които налагат затварянето на бизнесите, ще могат да се възползват също. Това е новото, с което разширяваме помощта и за самоосигуряващите се лица. Добре, благодаря ви много за този разговор. В студиото и то преди окончателното приемане на актуализацията на бюджета, ще видим, както вече споменахме и с вас, накрая какво от предложенията ще остане, дали съвсем нови ще видим в приетия закон. Благодаря. Гълъб Донев, социален министър. Сега продължаваме с политическата тема и коментарите. Вече говорихме и за третия мандат, който очевидно няма да бъде осъществен. БСП пък имат национален съвет. Какво от тук нататък може да се очаква от партията? На пряката ни линия е Явор Божанков. Добро утро, господин Божанков. Добро утро. Днес имате национален съвет. Какво ще обсъждате, след като се провалиха опитите за съставане на правителство с мандатоносител БСП? Кой вариант е най-добър за държавата, естествено, защото нашата цел, която се поставихме с третия кризисен мандат, бе да обединим трите формации, които очевидно и миналия, и този парламент се скараха, не си говориха, водени от убеждението, че България има нужда от редовен кабинет. Успоредно проведохме разговори с синдикати и работодатели. Темата, освен формиране на редовен кабинет, беше актуализация на бюджета. Всички изразиха мнение, че в момент, когато гъста, парното растат с 20%, инфлацията скача с дни, не с месеци, имаме необходимост от редовен кабинет, който да направи реформи и актуализация на бюджета, която да отговори адекватно на предизвикателствата. COVID-криза, бежанска криза и инфлационна криза. Уви, такъв разговор не беше отказан от някои от формациите. Други заявиха, че няма да подкрепят кабинет. Затова личното ми мнение, днес ще се събере колективния орган на БСП, но аз смятам, че мандата трябва да бъде върнат по-бързо, защото вече ни обвиняват, че го държим за пиар, и то хора, които загубиха 2 месеца на парламента да правят временни комисии, които не внесоха закон за съдебната власт, които не направиха така желаната от протестите реформа, която трябваше да доведе до оставката на Гешев. Говоря за Демократична България, говоря за Има такъв народ, които в последните дни атакуват абсолютно всички в стремежа си да ги изкарат виновни за новите избори. Какво според мен е възможно най-скоро да върнете мандата? Давате ли си срок за това? Ден. Ами точно това ще обсъдим. Имаме добри юристи, дори експерти, които познават чудесно Конституцията. Ще намерим най-добрия вариант. Пак казвам, най-добрия за България, защото ние никога не сме разглеждали този мандат като някаква възможност за нас, а като възможност за България. Утре изтича 7-дневния срок, от който получихте мандата. Затова ви питам, може ли утре да е деня Хикс?
Възможно е. Днес след обед ще вземем това решение. Казвам го с голямо съжаление, защото според мен в момента трябваше да правим тези реформи, които да доведат до оставка на главния прокурор, до съдебна реформа и до всички неща, за които хората ни пратиха тук. За съжаление, Има такъв народ и Демократична България прибавиха още една криза, парламентарна към останалите три с техните действия. Господин Божанков, а празна папка ли ще върнете или все пак ще предложите някакви имена? Точно това ще реши колективния орган, за това се събираме. Аз със сигурност не мога да кажа еднолично какво ще решат колегите днес след обед. Бяхте решили на предишното си подобно събрание, че ще предложите служебния кабинет. Стоите ли още на тази теза? Ние казахме, че ще предложим служебния кабинет на обсъждане с останалите партньори. След като те отказаха този разговор, след като отказаха среща, не виждам как можем да предложим едностранно, еднолично, както направиха по време на първия мандат Има такъв народ нещо. То не води до успех, то губи време на държавата. Що се отнася до служебния кабинет, интригата от последните дни, която ние следим, а и вие предполагаме, за това дали Кирил Петков ще направи свой политически проект. Важно ли е това за БСП и в контекста на въпроса, който вашия колега Свиленски зададе към президента, каква е неговата позиция по тази тема? Важно е за политическия живот на България и тук отговор наистина трябва да даде президента Радев. Какво е неговото отношение към един нов политически проект? Информиран ли е той за тези процеси? Има ли такива процеси? Въобще каква е неговата оценка? Да, но защо очаквате сега да се даде този отговор? Мислите ли, че такъв проект изобщо ще има? Притеснява ли този проект БСП? Такива сигнали дойдоха от самите служебни министри и служебния премиер, така че е нормално хората да задават въпроси. Имате ли съмнение в коректността на президента Румен Радев към избирателите на БСП и към партията БСП? Нямам съмнение, затова казвам, че той трябва да отговори на тези въпроси, със сигурност не аз. А притеснявате ли се от конкуренцията на Кирил Петков при евентуално явяване на негова партия на предсрочните избори? Всеки има право да избира и да бъде избиран според нашата конституция. Всяка хипотеза, заложена в конституцията, не може да притеснява най-вече един юрист. Да, контекста на моите въпроси бяха свързани с това да не се окаже сега, че веднъж казахте, ще подкрепим Румен Радев за втори мандат. Може ли да се откажете от тази подкрепа? Смятам, че в следващите дни всеки ще даде своите отговори. На дневен ред пред нас стои един отговор. Какво ще правим с мандата? Това зависи от БСП и това ние ще направим днес. Добре. Благодаря ви много. Разбрахме от вас, че ще решавате кога ще върнете мандата. Не изключихте вероятността това да е още утре, когато изтича 7-дневния срок, от който всъщност БСП получи папката за съставяне на правителство. Благодаря много. Явор Божанков от БСП. Очакваме днес решенията на партията. Може би ще получим и важните отговори. Преди обаче да ги знаем, хипотези много, които заслужават своя коментар. Именно това ще направим сега с политолозите Боряна Димитрова и Слави Василев. Здравейте, добро утро. Добро утро. Края на идеята за правителство, национално обединение ли е това, че отново не се събраха партиите, не се състави кабинет, отиваме на предсрочни избори? Това е резултат на несгодите на нашия парламентаризъм, който изисква консенсус сред политическите субекти, а те не са в състояние да оформят такъв, така че това не е обединение, това е факт. И от този факт ще проистича друг такъв, който също не е толкова страшен, ами именно, че ще отидем на избори. И докато отиваме на избори, интригите около тези избори са много. Какви да бъдете? Две в едно, едно по едно, ето нови политически проекти. Откъде да започнем? С какво да се коментира? Трудно. Трудно откъде да започнем. Ние вече, мисля, че в общ режим и журналисти, и анализатори сме от 4 март, откакто започна кампанията за първите за тази година парламентарни избори. И факт е, че се натрупват и се натрупват все повече неизвестности. Като че ли ситуацията не се прояснява, а се калейдоскопа става все по-пъстър. Дори ако говорим и за новите политически проекти. Вижте сега, 2-3 неща ми се струва важно да кажем, имайки предвид, че всичко е в движение, в развитие и буквално може до дни ситуацията да се променя.
Първо, ситуацията тази година пред трети парламентарни избори, президентски, е изключително необичайна. Това не е обичайна политическа ситуация в българския политически живот, включително в хипотезите, заложени в Конституцията, а както знаем по една стара максима, необичайните ситуации изискват необичайни решения. Не можем да ги тълкуваме с обичайните политически аналитични термини. Трябва да видим какво е най-доброто в тази ситуация. И аз тук бих казала, ако вървиме напред, а не назад, имайки предвид всички ограничения, всички проблеми, това, че не можем да конструираме една идеална политическа ситуация, на мен лично две неща ми изглеждат общо взето приемливи като решение в настоящия етап. Първо, това е изборите, които предстоят да бъдат две в едно. Защо го казвам? Три аргумента имам много кратки. Първо, изборите трябва преди всичко да са възможно най-щадящи за избирателите и за икономическата и обществена система. Защо най-щадящи? Ние сме в разгара на COVID-вълна. Има редица финансови проблеми пред страната. Преди нас беше и социалния министър, за който говори. Така че поне от гледна точка на COVID-вълната и на финансовата, две в едно е щадящ. Вторият фактор, това е по-висока избирателна активност. Ние видяхме избирателната активност на предишните избори през юли месец, въпреки липсата на COVID-вълна. Три поредни избора са три поредни недели или през неделя изтощават избирателите и правят съответно по-ниска легитимността на избраните органи, президент или парламент. И третият аргумент, може би в противовес на нещо, което доста се така спряга тези дни, е следният. За мен е, вижте, дали ще бъдат в най-честият аргумент е да не се смесват логиките на два избора. Но кампанията е един месец и с двата избора. Дори да са в три последователни недели, кампаниите ще се насложат, нали? Така и вие в медиите и всички. И ние ще коментираме. Те не могат да не се насложат кампаниите, дори и да са в три недели. Възможността избирателите в тази необичайна ситуация да сравнят между платформите на президентите и платформите на партиите. България е парламентарна република, но има своята сила и президентската институция. Шанса да сравняват между платформи е един голям плюс на сегашната необичайна ситуация. И аз смятам, че когато се вземат предвид и двата фактора, които така или иначе ще имаме избори, е един безспорен, неочакван, страничен плюс, но плюс на сегашната ситуация е добре да се вземе предвид. Да, доста прецеденти станаха. Господин Василев, реагирахте. Вашето мнение, две в едно или отделни избори? Аз дълбоко уважавам експертизата на госпожа Димитрова. Тя безспорно е експерт, но смятам, че логиката на демокрацията изисква, когато имаме избор за две институции, да оставим избирателите да подходят свободно спрямо тези две институции, т.е. да не гласуват по едно и също време. Защото това смесване на вота в един и същ ден и за парламент, и за президент, ще обърка част от гражданите. Те всъщност за какво гласуват сега? Кое е по-важно то? И представете си, понеже президента Радев е водеща политическа фигура, а пък в парламента е истинската власт, по какъв начин трябва избирателя да вземе решение? И много е трудно да се предвиди тази хипотеза. Затова смятам, че за да уважим духа на Конституцията, за да спазим смисъла на основния закон, който гарантира в крайна сметка демокрация, трябва гражданите да гласуват в три последователни недели. И тук аргумент, според мен, не може да се... Всичките аргументи, които госпожа Боряна Димитрова изреди, са така. И предвид COVID-ситуацията, и предвид това, че ние ще трябва да щадим избирателите. Но ние не можем да търгуваме с духа на нашата Конституция. Приятелска закачка, може ли? Защото аз много уважавам също Владислав Василев. Вижте, в научните изследвания от биология до философия има една фраза, че когато плътността на аргументите олекне, идва на помощ безплътността на духа. Духа е нещо много разтегливо понятие, така че всеки може да го използва по начин, по който иска. И затова нека да се придържаме към аргументите, аз уважавам аргументи да имаме, а не да отиваме към безплътността на духа, който
се спряга в различни позиции. Само искам да кажа първо, ако говорим за объркване, нали, затова се връщам към аргументите, а не към духа, ако говорим за объркване на избирателите, така да, това е нещо, което може да се случи при три последователни. Кампанията тече успоредно. Кампанията няма да е разделена. Вижте, законодателям и двамата знаем много добре, че е предвидил включително разминаване в годините на мандатите, 4 годишен за парламента, 5 годишен за президент, но ние сме в необичайна ситуация и не можем да бъдем, трябва да търсим най-доброто решение в тази. И последно да кажа, от гледна точка, ако щете и на експертизата си, на мен ми се струва странно, честно казано, и президентската институция, и партиите, които имат достатъчно субсидии, да оставят на волята на така, честни, но спекулативни разсъждения, защото ние предполагаме какво ще се случи. Беше добре, може би, да на агенция, на институция, която вярва, да поръчат едно социологическо проучване и да видим какво биха искали избирателите. Не само да се предполага. Смятам, че това би бил един честен подход, след като всички се кълнат в... Ние имаме едно социологическо проучване. Шегувам се. Нашата анкета на Facebook страницата ни, може би сега колегите ще могат да я подготвят, за да видим как върви гласуването, защото питаме зрителите ни дали искат избори 2-1 или не. Последното, което видях е, че повечето гласуват за това да има избори именно в 2-1. Ето ги резултатите абсолютно категорични. 119 да, 23 не и едно очудено човече, което може да си сложим където си искаме. Коментарите вървят от една страна за цената на тези избори, ама буквално, защото все пак ще се дадат отново едни милиони. Само, че си мисля, кое трябва да наделее в момента аргумента колко ще ни струват скъпо или не тези избори или тактиката, политическата тактика и разум в тези избори. Защото сега нека да се съгласим, че и партиите си имат своята тактика за печелене на избори, президентите, кандидат-президентите ще си имат собствената тактика. Оли, само аз да вметна тогава една контра, най-приятелска реплика. Действително ще се преплетат кампаниите за президент и за парламент, но фактът, че ще оставите една седмица разстояние на гражданите, за да могат да концентрират желанията си в определена президентска кандидатура или определена политическа формация в Народното събрание, ще раздели по същество избора на гражданите. Затваряме скобата, виждам, че сме на различни мнения, очевидно няма да постигнем консенсус, но само да кажа и нещо друго. За да видим мнението. Част от партиите настояват изборите да са 2-1, именно с аргументите, които госпожа Димитрова изложи. Смятам, че това е стратегически подход за тях, защото част от партиите се припознават като тъй наречени партии на протеста, а лицето, което запали протеста, е президента. Затова част от тези формации искат изборите да се случат 2-1. ГЕРБ със сигурност искат изборите да се случат 2-1, защото искат да размият вота за президентските избори. Тоест консенсусът в Народното събрание е около избори в 2-1. Докато президента защитава естествено неговата гледна точка. И... нека да поговорим за другите интриги обаче, които се появиха. И покрай тези разговори за 2-1 и прочее, но преди малко също стана дума за евентуален бъдещи нови политически проекти. На Кирил Петков е един от спряганите, заедно с Асен Василев. Той как ще пренареди сюжета на предсрочните избори? Първо, възможно ли да ги видим още сега на предсрочните избори, според вас? Аз не смятам, че те имат време да подготвят и да правят структури, без да съм партиен специалист по партийно строителство. Но факт е, че Кирил Петков и служебния кабинет са препознати като легитимен политически субект, който би могъл да промени, или такова усещането, което аз имам като наблюдател, че гражданите препознават това като изход от тази ситуация, която очевидно два последователни избори с тези политически формации не показват пътя напред. Но ето БСП питат. Президента трябва да си каже мнението по тази тема. Съвсем основателно, и веднага давам гумата на госпожа Димитрова, съвсем основателно те се чувстват застрашени, както и всички останали, защото не само Кирил Петков е припознат като лице, което очевидно се справя с държавата, но и дали тази формация ще бъде на президента или не, каква е неговата роля. И в този смисъл БСП легитимно задават въпроси какво ще се случва, защото ние всички знаем, че ако Кирил Петков направи формация, едва ли ще бъде напълно самостоятелен господин Петков, който може да е припознат, но е припознат отскоро, а истинският гръбнак на политическата не само воля, но и съдържание се намира в президентството. Тоест, вие очаквате президента да подкрепи този проект? Не, вие веднага, разбира се, ще формулирате такава хипотеза. Не, аз просто казвам, че
Струва ми се, че има някаква връзка. Дали тази че връзка, има логика това да се случи. Има логика това да се случи. Госпожо Димитрова. Ами, най-добре да кажа, аз вече го споменах. Имам чувството, че напоследък така, всички участваме в един не филмов, но политически тризър. Обсъждаме, говорим нещо, което не се е случило. Първо, ние не знаем. Ние говорим хипотези на хипотезите, дали ще се случи този проект. Той е стартирал. Никой не отрича, това е възможно. Никой не отрича, но ние обсъждайки го непрекъснато, коментирайки, стъпвайки на недоизказаността на министрите, му създаваме една добавена реалност. Нали? Така, той е тръгнал, стигнал е до някъде, ние го обличаме с една добавена реалност. Нека да обсъдим хипотезата, която говорим, че вероятно ще се явят на тези избори. Пак казвам хипотезата, и като нямаме. Тук аз съм абсолютно съгласна с господин Василев, че ако този проект има силата да се разрасне, а не да бъде поредния проект. В българския политически живот сме видяли много проекти, които бързо изгряват, бързо залязват. Видяхме даже проекти, които още по-бързо залязват, преди да са влезли в управлението. Ако този проект има потенциала да се разраства, то той би бил на, така да се каже, единият му колос, единият стълб би бил популярността на тези министри, другия би бил президентската институция. Няма защо да се съмняваме в това нещо, особено след изказването и на господин Стефан Янев, че това би бил един проекто на президентския проект, партия или каквито и да. Дори да е негласна подкрепата, няма как тогава президента обаче, да... Кирил Петков си дръпне гласове от БСП. Точно така. Точно това е вторият. За мен тогава... пред този политически, ако едното, нали, е така създаването на очаквания, защото в момента това се случва. Създават се очаквания. Със всеки един коментар се създават очаквания. Строгата политическа логика изправя този проект пред едно голямо предизвикателство. И то е следното. Дали този проект ще се умее да разтвори ветрилото на партиите, които са подкрепили президента, които го подкрепят, или той просто ще фрагментира допълнително този вот, откъсвайки от всички, той има потенциал да откъсва от абсолютно всички партии, които с изключение на ГЕРБ, и ще създаде почти същата сума. Не говоря, много рано да говорим, аз пак ще кажа, ние ще направим проучване, но не смеем да излезем на терен, защото всеки ден се случват нови неща и преди да се случат, няма как да ги дори измерим. Дори се появиха хипотезите, които, но... може би вие по-добре от мен знаете, че те могат да използват и друга партия, регистрацията така, на друга партия. Вижте, това са технологични подробности. Аз да. Не смятам, че това е основното. Може да се използва друга партия, могат да се използват структури, които работят, да речеме, нали, ще подпомагат инициативен комитет или на президента и да работят заедно. Това са технологични. Но политическото предизвикателство е едно. Има изначално заложен конфликт. Има партии, които подкрепиха президента. И това са три от партиите в сегашното Народно събрание. Говорим за БСП, говорим за Има такъв народ, говорим за Изправи се на Майя Манолова. Три формации експлицитно подкрепиха президента. Този проект на политическия терен ще бъде в конкуренция с тях. Така че това е изначално заложено противоречие. В момента, в който този проект стане вече политически, а не се ползва само с аурата на надполитическото. Ние знаем от много години, че когато си надпартиен, това има допълнителна аура. Когато слезеш на терен, това противоречие за мен, лично аз смятам, че това ще бъде проблем и пред президента. Господин Василев, последно изречение от вас. Аз съм почти сигурен, защото много хипотези станаха, че до президентските избори със сигурност такава формация няма да се появи, не само поради технологичните причини, че изисква време да строиш партия, ами защото съм сигурен, че президента няма да позволи да се размие неговата отговорност с един нов предполагаем субект, бил той негов или не. Така че след президентските избори предстои да гледаме развитието по казус по Кирил Петков, Асен Василев и министрите, които са тъй популярни. Да, коментираме хипотези, които съвсем скоро трябва да видим дали ще се случат или не. Отговор от президентството също се дължи, може би вече е поискан официално и от БСП, звучи по различен начин. Благодаря много за този анализ и коментар в нашето студио. Сменяме рязко темата, въпреки че не е толкова рязко. Говорихме си за политически сериали. Сега ще се върнем към един друг сериал, много любим на редица поколения българи, а и не само. С удоволствие ще ви представим за първи път на живо по БНТ една звезда. Работата в сериала Дързост и красота не ми липсва, но ми липсва много целият екип, продуценти, артистите, всички.
Това каза в специално интервю за БНТ звездата от сериала и рок-музикант Рон Мос, който пристигна у нас за голям рок-концерт тази вечер в Античния театър в Пловдив, заедно с Мария Елена Инфантино и други наши звезди. Вижте откровеното и пълно с изводи интервю, което Рон Мос даде пред Ирина Цонева в БНТ, уважаеми зрители. Всички знаем, че тя е изгледала всички близо 4000 серии на Дързост и красота, излъчени по БНТ, и огромен фен на Рич Форестър. Така че вижте това интервю. Имам огромното удоволствие да ви представя за първи път по Българската национална телевизия най-голямата звезда на дългогодишния сериал, най-дългогодишния в света, най-гледания в света, Дързост и красота, Рон Мос, по-известен като Рич Форестър, за първи път на живо по БНТ. Здравейте, толкова е хубаво да ви срещна, мечтите се сбъдват. Как сте? Как се чувствате в нашата прекрасна страна? Чувствам се чудесно. Най-после сте тук. Благодаря ви много. За мен е привилегия да бъда тук. Мария Елена Инфантино извърши огромна работа по организацията на моята първа визита тук. Аз винаги съм искал, но някак си организацията все не се получаваше. А Мария Елена успя. Сигурна съм, че знаете много добре колко изключително известен сте в нашата страна и по целия свят, разбира се. Знам, но не знам всичко, а и не искам. Оставям събитията да се развиват такива, каквито са. Кажете, моля, какво е усещането да си толкова известен и обичан поколения наред в целия свят? Честно, чувството е невероятно. Не мога да скрия това. Дали е било напълно ясно вътре в главата ми? Не. Но е неизбежна част от моята креативност, от способността ми да играя, и е страхотно, когато виждаш, че хората го оценяват. Знаете ли, толкова години игра, без да знаеш кой те гледа. Да, ние не знаехме, защото го правихме за камерите. И ти не знаеш какво се вижда отстрани, от хората. И когато установих каква е истината, беше фантастично. Аз високо оценявам и съм благодарен от сърце за всичко това. Предполагахте ли в самото начало, че ще станете толкова известен? Не, не можеш да предскажеш такова нещо. Само може в точно определен период от време да вложиш точната енергия в това, което правиш, без да знаеш обаче какво ще получиш насреща. Но пък имаш чувството, идеята, че може да стане нещо, което да докосне сърцето на много хора. И знаете ли кога придобих това усещане? Когато направихме първия ми запис, моята група, който се казваше Baby Comeback. Когато завършихме песента, имахме това вътрешно чувство, за което ви казах. И хубавото беше, че звукозаписните компании имаха същото чувство. И когато парчето стана хит, беше някакси като нещо, което се случва съвсем естествено. Но с Дързост и красота, не като че ли не можехме да предскажем този успех. Не. Интересно, че вие сте тук в България в ролята ви на рок-звезда. Знам, че сте започнали да свирите на китар още на 11 години. След това почти сте станал доктор и накрая как взехте решението да бъдете актьор? Аз исках да бъда доктор, още когато бях на 5 години. Взех всички предварителни медицински курсове, работих в болница. Бях... Споделям тази информация за първи път. Даже вече правех дисекции на трупове. И ми се харесваше, защото усещах, че ще стана много добър хирург. А имахте и група по същото време? Да, имах група през по-голямата част от живота си. После сте пътували с много звезди по целия свят, като Ерик Клептън, например. Да, имахме страхотни турнета с Ерик, Джино, Ванели и много други. И беше страхотно време. И пуш за бъдещите ни записи. И накрая? Но вие попитахте защо не станах доктор. Абсолютно.
Не познавам нито един щастлив доктор. Всички, които познавам, бащите на мои приятели и в семейството ми, докато растях, те не бяха щастливи. Може би един на 10 беше щастлив. И аз не виждах радостта от това, което правят. Удовлетвореност имаше, но в реалния живот, Боже, имам ужасно чувство за тази. И така, един ден трябваше да реша 8 години академично учене или артистична креативност. Избрах моето бъдеще в артистична посока. Как влязохте в Държа си кръста? По най-нормалния начин. Нямах никакви връзки. Идвах от музикалния бизнес. Не знаех много за актьорския. Нямаше някой, който да ми помогне. Просто исках да пробвам. И след няколко години получих обаждане за кастинг за нов сериал с име Дързост и красота. И нов образ Рич Форестър. Трябваше да взема назаем костюм. Аз дори нямах свой. И този беше доста малък за мен. Ръкавите бяха ето до тук. А крачолите до тук. И как се чувствахте? Чувствах се доста глупаво, но това беше положението за момент. И когато влязох на кастинга, пак имах онова интересно чувство. И те го почувстваха също. Всички се засмяха. И след това 25 години. 25 години. Ей така. С толкова много невероятно красиви жени около вас. Да, бях много щастлив. Много красиви, с които се разбирахме прекрасно. Каролайн беше първата, след това се женихте за Брук Май 7 пъти. Да. И после Тейлър. Няколко пъти. Еми, нека ви попитам честно за нещо, което винаги съм се чудила. Как е възможно да бъдеш с тези три невероятни жени толкова години? По цял ден. Толкова любов на екрана и никога да не се ожениш за нито една от тях. В реалния живот. В реалния живот? Добре, добре. Честен въпрос. Защото възможността някак си никога не беше там. Или те бяха с някого, или аз имах връзка и никога не бяхме свободни по едно и също време. Значи все пак не е било невъзможно. Да, би могло да бъде възможно, но също така ние всички сме достатъчно умни да знаем, че ако имаме добра химия пред камерата, да не смесваме нещата. Защото възможността, какво би станало, например, ако Брук и Рич влязат на снимачната площадка, но вече се мразят един друг в живота? Как ще изиграем любовта при това положение? Е, не е възможно със сигурност. Да, така че трябва да бъдеш разумен в работата си. Как протече последния ви ден в шоуто? Последният ден беше много странен. Защо? Защото знаех, че това ще бъде последния ми ден. Бяхте решил вече? Бях решил, че имам нужда да спра. Но не бях казал на продуцентите. Просто имах нужда за известно време да спра. И ги изненадах много, когато им съобщих. Не знаех дали ще имам възможност да се върна обратно в шоуто. Но ще ви разкажа нещо много интересно, което се случи в този ден. Имах един часовник на стената в снимачното студио, който показваше 9.42. А всъщност беше 11 без 10. И аз трябваше в 11 да съм пред камерата. Но този часовник, който винаги гледам, показваше 9.42. Той беше спрял. След 25 години. Беше вторник. Никога не е спирал преди това? Позволете да довърша, защото тук идва интересното. Две седмици преди това аз имах някакво странно чувство, че като че ли ще се преродя, че ще имам ново рождение с решението си да напусна това шоу. И в онзи последен ден видях този часовник, спрял на 9.42. Това всъщност е точният час, който аз съм се родил в реалния ми живот. И то във вторник. Съдба. Аз бих казал, че приех това като знак, като един от многото знаци, които се случват. Много интересно. Съвпадение? Не. Съвпадения реално не съществуват. И така, как върви животът ви сега след Дързост и красота? Какво се промени?
Имам вече възможността да бъда много по-креативен, да почивам повече, да посещавам красиви страни, като България, например. Да се върнете към музиката повече, може би? Да, да се върна към музиката, но също да бъда повече свързан с правенето на филми. Сега снимам една история, която написах миналата година в Италия. Снимахме в средата на цялата тази пандемия и въпреки, че всичко беше срещу нас, успяхме. Това е една сладка, романтична комедия. И една от причините да съм в Европа сега, да представя този филм в Италия първо и после пред останалия свят. И като цяло, правенето на филми, заедно с музика... Страхотно. Да, това е много креативна работа за мен и усещане за свобода. Усещане, което нямах, докато снимах шоуто. Знам обаче, че сте бил част и от италианския Dancing Stars. Страхотно шоу. Как беше по това време? Беше истински трудно. Истински. Вие бяхте добър. Да, исках да покажа всичко от себе си на журито и да елиминирам конкуренция. Да, и после се ядосах. Казах, трябваше да спечеля това шоу. Бях амбициран да го направя. Бях най-възрастен от всички. Бях единствения американец. Те всички бяха италианци. И може би щях да спечеля, ако нямаше малко политически елемент в цялата тази работа. И да продължим с причината да сте тук в България. Вашият голям концерт в Античния театър, тук в Пловдив. Какво очаквате? Не знам дали да очаквам нещо друго, освен спонтанни моменти. Всеки път, когато правиш и изпълняваш една песен, и особено когато е за първи път, никога не знаеш какво ще се случи. И трябва да го направиш, взимайки предвид всички детайли наоколо. Небето, звездите, музикантите, въздуха, дъжда и всичко, което се случва. Но съм много, много благодарен на Мария Елена, че организира това и го направи възможно, защото, честно, не е лесна работа това да се случи. Видях театъра с нощи. Невероятна антична локация. Ще бъде прекрасно и чакам с нетърпение да се случи. Най-важното е да се забавляваме. Ако аз се забавлявам, Мария Елена и музикантите също. Вярвам и че всички останали ще бъдат с нас. Благодаря ви много за този прекрасен разговор. Пожелавам огромен успех на концерта ви с Мария Елена. Знам, че и Орлин Горанов, който е един от най-обичаните ни певци, ще бъде с вас и се надявам, че ще имате наистина страхотна публика и всичко ще е супер. Аз благодаря. Утре и втора част на интервюто на Ирина Цонева с Рон Мос. Сега отново към Созопол и всичко интересно, което ще видим днес на Аполония. Александра Гюзелева, включваме сега. Добро утро, Шани. Добро утро, Хриси. Днешната ни среща на фона на това красиво море е с Мария Касимова Муасе. Тя гостува на Аполония с две събития тази вечер. Предстои представянето на най-новата и книга Записки от Шато Лакрот, а преди две вечери първото театрално събитие на фестивала беше нейния моноспектакъл или както тя го е кръстила, спектакъл за разказване свободно падащи истории. Мария Касимова, разказвач на истории, измислени, а истински. Здравей, много се радвам, че сме заедно. И аз много се радвам, че сме заедно. Има връзка между твоите книги и раждането на моноспектакъла. Каква е тя? Връзката е много пряка, защото когато човек представя като автор книгите си пред различна публика, обикновено винаги има една част за задаване на въпроси от нея. И много често наистина хората се притесняват да задават въпроси. Няма въпроси. И тогава аз се включвам, защото говорихме си с теб, че страдаме от синдрома на отличничката и знам, че на хората там трябва да им е интересно. И започвам да разказвам истории. Тези истории полека-лека се навързаха една с друга. Хората искат и още и още. Това провокира и задаването на въпроси, което естествено води и до нови истории. И така това се оформи като един спектакъл покрай представянето на книгите. А сега и в Шато Лакрот има още много истории, които хем са от една страна вътре в книгата, хем от друга страна пък са части от спектакъла. Но спектакъл е върху твои лични истории, нали? Те са истински. Точно така. Истински, да. Истории, свързани с теб, с родителите ти. И
препращайки, разбира се, и с сатиричния театър, където се играе сега в София спектакъла, защото баща ти е дълги години част от този театър. Аз имам наистина щастието да играя в едно място, в което съм израснала. Това място, което сега се казва Happy Satira Comedy Club. Някога беше ведомственото ресторанче на сатиричния театър и всички актьори след представления отиваха там, събираха се, започваха едни смешки, започваха едни етюди, едни игри и ние децата тичахме покрай тях. Дори моя първи рожден ден е празнуван там, така че за мен е огромно щастие да представям точно Свободно падащи истории на това много сакрално за мен място. Ще се играе през октомври в сатирата, тук спектакъл вече мина на Полония, но винаги ли са едни и същи историите или ти добавяш във всеки спектакъл? Те затова са и свободно падащи, защото никога не знам коя история ще се появи, ще си поиска сама да се разкаже. Така че винаги има по нещо, което е различно, но има основна червена линия. Кой те окуражил за този спектакъл? Историята е свързана пак с книга. Основната виновница, ако мога така да кажа, е Цветана Манева, тази прекрасна българска актриса, да ни е жива и здрава, защото заедно с нея представяхме книгата в Берлин. Тя ме чу да разказвам пред публиката и най-накрая ми каза: виж какво, ти си готова, излез на сцена с това нещо. А пък Цветана Манева, като ти го каже, някак нямаш право да се отказваш. Задължен. Да. Ти си с тениска, на която отпечата на корицата, на книгата, записки от Шато Лакрот. Нека да кажем, че това е художествена литература. Точно защото така. Много често те питат, тъй като връзката е българка, женена за французин, която сблъсък на двете възпитания. Двете цивилизации, точно добре, така. Цивилизации, да го наречем. Но, все пак, това е художествена литература. Нали? Точно така. Много държа хората да знаят, че това е художествена литература. Не съм изтърпяла всичко това, което моята основна героиня Калина претърпява, особено от страна на нейната френска свекърва. Аз съм била винаги приета много добре. Разбира се, че сме имали много истории, които са включени в разказа в Шато Лакрот. Много от тях, когато се случваха, моите френски роднини знаеха, че пише и казваха: сложи го и това в книгата, напиши го, виж колко е смешно. Тоест, те са били са автори по някакъв точно начин. Така, преживявали са твоето писане? Преживяваха, да. На доста неща също се научиха покрай българския оправен манталитет, бих казала. Добре, тук трябва да сложим край. Ще погледнем още веднъж към морето. Тази вечер тук в Созопол, в пространство пред галерията, може да се срещнете с Мария Касимова Муасел в 18 часа и да си поговорите и за книгите, и за спектакъла. А спектакъла през октомври, сатиричния театър. Какво друго може да гледате днес на Аполония? Само няколко акцента. Диригентът Найден Тодоров също ще представи своята първа книга, изненадващо. Той пише, Полъх от ангели се нарича, няколко интересни концерта, Мъжка задушница, моноспектакъл на Николай Урумов и на финала концерт в памет на Димо Стоянов, Димо от ПИФ. Това е за днес от Созопол. Хриси. Благодаря ти, Шани. Така слагаме точка на днешното ни предаване. Останете с новините и Галя Кричовска. Ще се видим отново утре в 5.55. Първи сме.